Девет Орм Ембар. През цялата нощ, най-късата в годината, факли горяха на саловете, долепени в огромна окръжност под гъсто осеяното със звезди небе. Тъй, че огнен пръстен светеше в морето. Сълджиите танцуваха без стъпан, лютня или друга музика. Само по тритама на голите стъпала по широките люлеещи се платформи и тънките гласове на певците, които звънтяха жаловито в грамадната шир на тяхното обиталище морето. Луната не бе изгряла тази нощ и телата на танцорите мъждукаха на звездната и факелната светлина. От време на време нещо проблясваше като риба над водата. Някой младеж с огромен скок се мяташе от един сал на друг. Те се надпреварваха да преминават по целия пръстен и да танцуват навсякъде преди зазоряване. С тях танцуваше и Арен, защото големият танц е познат на всички острови от архипелага, макар песните и стъпките да се различават. С напредването на нощта, когато много от танцорите се умориха и седнаха да погледат или подремят, а гласовете на певците пресипнаха, той стигна с една група пъргави младежи до сала на вожда и остана там, докато те продължиха нататък. Ястреба седеше с вожда и неговите три жени, близо до храма, между изваяните китове, пред входа бе застанал певец с непресекващ глас. Той неуморно пя през цялата нощ, като отмерваше ритъма с ръце върху дървото. За какво се говори в песента? Запита Арен жреца, понеже не разбираше думите, които се провлачваха дълго, със странни тонални обрати. За сивите китове, за албатроса за бурята, те не познават песните за герои и крале. Не знаят името на Еретък Бе. По-рано той пя за Сегой, който издигнал сушата сред морето. Това е всичко, което помнят от старите писания. Останалите им песни са все за морския свят. Момчето се заслуша. Певецът уподобяваше звуците на делфин и нижеше песента си около него. Арен наблюдаваше профила на ястреба, очертан тъмен и строк под светлината на факлите, ясния блясък в очите на жените, докато си бъбреха тихо Усещаше, как салът дълго и бавно се спуска по вълните и постепенно се унасяше в сън. Събуди се изведнъж. Певецът до тях беше замлъкнал. И не само той, а и всички останали на близките и далечните салове. Тънките гласове бяха заглъхнали като далечно писукане на морски птици, и всичко бе притихнало. Арен се озърна през рамо на изток, очаквайки да види зората. Но само пълната луна плаваше ниско, едва изгряла. Златна сред летните звезди. После обърна поглед на юг и съзря високо в небето жълтата звезда Губардон, а под нея – осемте изпътника до последния. Руната на края светеше ясна и огнена на небосвода. Той погледна ястреба и забеляза затъмненото му лице, обърнато към същото съзвездие. «Защо спираш? Още не е ден, нито дори зазоряване». Мъжът се запъна и пророни. «Не зная», продължи песента си големият танц все още не е свършил. Не знае думите, каза певецът и надигна глас сякаш от ужас. Не мога да пея, забравил съм песента. Запей друга тогава, няма повече песни. Всичко е свършено, извика певецът, пристъпи напред и се преви на палубата. Вождат го гледаше изумен. Саловете се люлееха под огъня на пръщящите факли, всичките притихнали. Тишината на морето обгърна слабо трепкащите върху него живот, и светлина и ги погълна. Танцорите не помръднаха. Тогава на Арен се стори, че сиянието на звездите помръкна, ала на изток не се зазоряваше. Обхвана го ужас и той си помисли. Няма да има изгрев. Няма да има ден. Жрецът стана. Пожезал му се плъзна светлик, бял и бърз, най-ярък около златната руна, изваяна в дървото. Танцът не е свършил, рече той. Нито нощта. Запей, Арен. Арен искаше да каже: Не мога, повелителю. Но вместо това погледна към девете звезди на юг, пое дълбоко дъх и запя. Гласът му слаб и сипка в началото се извиси с песента, а тя бе най-древната песен за сътворението на Еа, за равновесието на мрака и светлината и извикването на зелените земи от онзи, който изрекал първото слово Най-стария повелител Сегой. Преди да свърши изпълнението, небето избледня в сивкаво синьо и на него останаха смътно да светят само луната и губардон, докато факлите съскаха във вятъра на зазоряването. Щом приключи песента, Арен замлъкна и танцорите, насъбрали се да го послушат, тихо се разотидоха по саловете, а изтокът продължи да светлее. Песента беше хубава, каза вождат. Думите му прозвучаха неуверено, макар че се стремеше да говори спокойно нямаше да е добре да се прекъсне големия танц, преди да е свършил. Ще не карам да набият певците с водораслови към По-добре ги успокой, предложи ястреба. Той още стоеше изправен и гласът му бе суров. Никой певец не избира мълчанието. Ела при мен, Арен. Магиосникът се обърна и тръгна към навеса, а Арен го последва. Но чудатостите на това, разсъмване, не бяха свършили, защото точно тогава, когато хоризонтът на изток – побеля, от север долетя огромна птица. Тя беше толкова високо, че крилете й улавяха светлината на слънцето, което още не бе огряло света. И махаха позлатени във въздуха. Арен извика сочейки към нея. Изненадан, жрецът погледна нагоре. Лицето му стана сурово и тържествено, и той се провикна силно. Нахи е да аро гет тарквейса, което на езика на сътворението ще рече, ако търсиш гет, той е пред тебе, и като хвърлен златен лот, с широко разперени криле, гигантски и мълниеносни, с хищни ногти, които биха разкъсали цял вол като мишка и с завихрено огнено дихание в огромните ноздри, драконът се спусна стремглаво сякаш сокол над разлюления сал. Хората от саловете се развикаха. Някои се свиха долу, други скочиха в морето, а трети гледаха с удивление, по-силно от страха. Драконът закръжи над тях сигурно имаше 90 стъпки от единия до другия край на ципестите му криле, които грееха подобно златист, дим под задалото се слънце. Тялото му бе също тъй дълго, но тънко, извито като хрътка, назъбено като гущер, люспесто като змия. По тесния му гръбнак се проточваха ред за пци с формата на бодли и с дължина при извивката на гърба поне три стъпки. Надолу те се смаляваха все повече, докато последният на върха на опашката, Изглеждаше колкото острието на къс нож. Бодлите бяха сиви, люспите също стоманено сиви, ала с златист от блясък. Очите му бяха зелени и дръпнати. Вождат, воден от страх за своите хора, да не говорим, че и за себе си. Извади от заслона един от онези харпуни, с които ловяха китове, по-дълъг от самия него, с са заострен костен нопков. Като го закрепи в малката си жилеста ръка, той затича напред, за да добие тласък и да го запрати нагоре в тесния, незащитен корем на дракона, който се извиваше над сала. Щом видя това, Арен се събуди от вцепенението си, хвърли се, хвана ръката му и го повали заедно с харпуна. «Искаш да го разгневиш с твоите глупави кърфици ли?» Задъхваше се той. «Нека господарят на драконите да говори пръв!» Вождът останал без въздух в борбата, глупаво зяпаше то Арен, то жреца, то дракона. Обаче не промълви нито дума. Тогава заговори драконът. Никой не го разбра освен Гет, към когото бяха отправени словата му, защото драконите използват само древната реч, която е техният език. Гласът му бе мек и съскащ като мяукането на разгневена котка, но силен и страховито мелодичен, който чуеше този глас, замръзваше заслушан. Жрецът му отвърна кратко и драконът отново заговори, задържайки се на леките си криле над главата му сущ като водно конче, увиснало във въздуха, помисли си Арен. Тогава жрецът произнесе една единствена дума. Меме аз ще дойда и издигна тисовия си жезъл. Драконът отвори челюсти, кълбо дим се изви от тях в дълга рабескова фигура. Златистите криле изплющяха подобно гръм, вдигайки огромен вятър, който миришеше на изгоряло. Изви се и мощно полетя на север. Саловете бяха притихнали. Чуваше се само как децата тихо хленчат и проплакват, а жените ги успокояват. Някои мъже излизаха от морето и се качваха горе, малко засрамени, а забравените факли догаряха под първите лъчи на слънцето. Жрецът кимна към Марен. Лицето му беше озарено като от радост или проблясък на гняв, но той изрече спокойно. Трябва да тръгваме, момче, вземи си с Богом и ела. Магиосникът се обърна, благодари на вожда и се прости с него после премина от големия сал през други три, все още допрени за танца, докато стигна до сала, към който бе вързана взор. Лодката бе следвала града на салове в бавното му плаване на юг, люлеейки се празна отзад. Ала сега децата на откритото море бяха налели изпразнената бачонка с къта на дъждовна вода и попълнили хранителните запаси в знак на почет към гостите, защото много от туземците вярваха, че ястреба е едно от свещените същества, приело формата на човек вместо на кит. Когато Арен пристигна, той беше вдигнал платното. Принцът отвърза въжето и скочи в лодката. В същия миг тя се отдели от сала и платното и се опъна като присилен вятър, макар че духаше само слаб утринен бриз. Извъртя се и полетя на север в посоката на дракона, лека като перце, носена от вятъра. Штом Арен се обърна, градът на саловете вече приличаше на разпилени по морето ситни трещици и вейки, заслоните и прътовете на факлите. Скоро и те се загубиха в отблясъците на утринното слънце по водата. Взор летеше напред. Носът и пореше вълните и изпод него хвърчаха кристални пръски, които заслепяваха очите. Никой земен вятър не би подел тази малка лодка така бързо, освен по време на буря, и тогава тя би могла да потъне в разбеснелите се вълни. Неземен вятър, а магическо слово и сила я караха тъй устремно да лети. Жрецът дълго време стоя до мачтата, зорко наблюдавайки. Накрая седна на старото си място до лоста на кормилото, постави ръка върху него и погледна към Арен. Това беше Орм, Ембар, каза той. Драконът на Селидор, родственик на Великия Орм, който уби Ерет, Акбе и бе убит от него. Търсеше ли някого, повелителю? Попита Арен защото не беше сигурен дали жрецът е отправил към дракона приветствие или заплаха. Търсеше мене. Драконите винаги намират онова, което дирят. Той дойде, за да поиска помощта ми. И магиосникът се позасмя. Не бих повярвал, ако ми кажеха, че един дракон е потърсил помощта на човек. При това, точно този. Той не е най-старият, макар че е доста стар, но е най-могъщият. И не крие името си, както са длъжни да правят това драконите и хората. Няма страх, че някой ще го надвие. Много отдавна в Селидор той ме остави жив и ми довери една голяма истина. Каза ми как руната на кралете може да бъде открита отново. На него дължа пръстена на Еретък Б. Ала никога не съм мислил, че ще върна такъв дълг на такъв заемодател. Какво желая Ормен Бар да ми покаже пътя, който търся? Отговори жрецът по-мрачно. И след кратко мълчание добави. Думите му бяха. Има на запад друг господар на драконите. Той иска да ни унищожи и неговата сила е по-голяма от нашата, аз го попитах. Дори от твоята ли, Орм Ембар? А той отвърна. Дори от моята. Нуждая се от теб. Последвай ме бързо. И така, аз приех поканата, подчиних се. Нищо повече ли от това не знаеш? Ще узная още. Арен намотава жето на котвата и го прибра. Погрижи се за някои други дреболии около лодката. Но през цялото време у него, като опънатите тива, звънтеше напрегнато вълнение, звучеше в гласа му и накрая момчето каза: Това е по-добър водач от другите. Ястребът го погледна и се засмя. Да, съгласи се той. Този път, струва ми се, няма да загубим посоката. Така започна голямото им препускане през морската шир. Хиляда мили и повече деляха неотбелязаните на картата владения на хората от Саловете и остров Селидор който от всички области на Землемория е най-далеч на запад. Ден след ден изгряваше сияен на Крагозора и залязваше обагрен в червено. Под златната арка на слънцето и сребърната колесница на звездите лодката летеше сам сама сред цялото море. Понякога в далечината се струпваха буреносните облаци на късното лято и хвърляха лилави сенки на хоризонта. Тогава Арен наблюдаваше как жрецът се изправя и с думи, и жестове призовава облаците да прилетят към тях и да изсипят дъждовете си над лодката. Проблясваше светкавица, изтрещяваше гръм, но жрецът все стоеше с вдигната ръка, докато дъждът не се излееше върху него и ерен и в приготвените съдове над взор и морето, шибайки вълните с огромната си мощ. Двамата с принца се усмихваха доволно, защото храна имаха достатъчно, макар и не в излишък обаче вода им бе необходима. А и дивното величие на бурята, покорна на жреческото слово, ги очароваше. Арен се удивляваше на силата, която неговият приятел сега използваше с лекота и веднага спомена. В началото на нашето пътуване ти не правеше заклинание. Първият урок на Роук, както и последният, е «Върши само необходимото и нищо повече». Тогава между тях, навярно, има много уроци за това, кое е необходимо. Така е, трябва да се съблюдава хармонията. Но когато хармонията е нарушена, трябва да се съблюдават други неща. Преди всичко, бързината. Ала как става тъй, че всички магиосници от юга, пък вече и другаде, дори певците от саловете, са загубили изкуството си, а ти си запазил своето. Защото аз не желая нищо повече от него, отвърна ястреба. И след известно време, добави по-весело. И ако ще го губя скоро, то поне да го използвам колкото се може повече, докато го имам. Наистина, в този момент у него се разкриха една душевна ведрина. Една чиста радост от изкуството, които Арен не бе забелязвал до сега, свикнал да го вижда винаги толкова огрижен. Съзнанието на магиосника черпи наслада от фокусите. Магиосникът си е фокусник. Преобразяването в хорт, което така беше притеснило Арен, бе за ястреба просто игра. Нищо и никаква игра за човек който умееше да променя по своя воля не само лицето и гласа си, но също тялото и цялото си същество, превръщайки се в риба, делфин или ястреб. А един път той рече, погледни, Арен, ще ти покажа гонт. И го накара да надзърне в пълното догоре с вода ведро, което беше отхлопил. Мнозина най-обикновени чародейци могат да извикат образ върху водната повърхност и ето, той бе сторил същото, огромен, обгърнат в облаци връх, който се издигаше от сивото море. След това образът се промени и Арен видя само една висока скала от този планински остров. Сякаш надничаше през погледа на някаква птица, чайка или сокол, която се носеше с вятъра над морето и наблюдаваше оттам канарите, извисени на 2000 стъпки над вълните. Върху надвисналия им ръб стоеше малка каштурка. Това е Риалби, каза Ястреба. Там живее моят учител Оджиан, който преди много време е окрутил земетръс. Той пасе козите си, събира билки и мълчи. Питам се дали още броди из планината, твърде е стар вече, но аз ще разбера. Дори и днес сигурно ще разбера, ако Оджиан умре. В думите му нямаше достатъчно увереност. Образът потрепна за миг, като че скалата се срутваше. После се проясни и гласът на магиосника също се избистри. Той бродеше самотен из горите в късно лято и есен и сам дойде при мене, когато бях хлапе от затънтено планинско село. И ми даде името, а заедно с него и живота. Сега образът във водното огледало се измени, сякаш гледан от птица сред горските клони, която виждаше стръмните слънчеви поляни под скалата, снега на върха и един полегато спускащ се път, потънал в златисто зелена тъма. Няма друго мълчание, като мълчанието на тези гори, произнесе жрецът скопнеш. Образът избледня, и във ведрото остана отразен единствено ослепителният диск на обедното слънце. Там, каза ястреба, състранен, странен, насмешлив поглед. Ако можех да се върна там, даже и ти не би могъл да ме последваш. Пред тях се очерта суша, ниска и синя като гъста мъгла в тоя следобеден час. Селидор ли е това? Попита Арен с разтоптяно сърце, а лъжрецът отвърна. Струва ми се, че е О6 или Джесич. Не сме изминали и половината път, момче. Същата нощ те преплаваха пролива между тези два острова. Не видяха никакви светлини, но въздухът бе изпълнен с дим, толкова гъст, че дробовете им се възпалиха от дишането. Когато настъпи ден и погледнаха назад, източният остров Джесич изглеждаше изгорял и черен, додето стигаше взорът, а над земята лежеше бледа синя мъгла. Изгорели са нивите, каза Арен. Да, и селищата. Усещал съм и по-рано този дим. Диваци ли са хората тук, на запад и треба поклати отрицателно глава, селски стопани граждани. Арен гледаше поразен черната съсипа на почва, обгорените овощни дървета на фона на небето. И лицето му помръкна. Какво зло са им сторили дърветата, промълви той. Трябва ли да наказват тревата заради собствените си грешки? Диваци са ония, които подпалват земята защото са се скарали с други хора. Те нямат вожд, рече и ястреба. Нямат крал. Всички благородници и магиосници са се оттеглили, потънали в собствените си представи, заети да търсят вратата, която ще ги отведе отвъд смъртта. Така беше на юг и предполагам, че и тук е така. И всичко това е дело на един човек, на оня, за когото говореше драконът. Изглежда невероятно. Защо не? Ако имахме единен крал на всички острови, той също щеше да бъде един човек и да управлява. Един човек може да руши тъй, както може и да владее, да бъде крал или антикрал. В гласа му отново се долавяше онази насмешка или предизвикателство, които дразнеха Арен. Кралят има прислужници, войни, вестоносци, съветници. Той управлява чрез своите слуги. Къде са слугите на този антикрал? В нашето съзнание, момчето ми. В нашето съзнание. Предателят е нашето аз, Онова аз, което вика. Искам да живея. Нека светът се продани, само и само аз да живея. Дребната невярна душица вътре у нас, невидима като паяк в мрака. Тя говори във всички хора, обаче малци не я е разбират. Магиосниците, певците, творците, а също и героите, ония, които искат да осъществят себе си. Да осъществиш себе си е нещо рядко, велико, а пък да се осъществиш завинаги, не е ли той още по-велико? Арен рязко погледна ястреба в очите. Искаш да кажеш, че не е по-велико. Но обясни ми защо. Бях дете, когато тръгнах на това пътешествие. Не вярвах в смъртта. От тогава научих нещо, може би не много, ала все пак нещо. Научих се да вярвам в смъртта, но не се научих да я приемам с радост, да посрещам с добре дошла моята или твоята гибел. Ако обичам живота, нямам ли право да мразя неговия край, Учителят на Арен по фехтовка в Берила беше мъж към 60-те, нисък, плешив, хладнокръвен. Години наред принцът изпитваше неприязан към него, макар че го познаваше като изключителен фехтовчик. Ала веднъж по време на упражненията той издебна преподавателя си и го обезоръжи. И никога не можа да забрави невероятното, неочаквано щастие, което внезапно озари студения лик на неговия учител, Надеждата, радостта – равен, най-сетне равен. От този ден нататък учителят по фехтовка го обучаваше безпощадно и винаги, когато се доелираха, върху лицето на стария мъж, се появяваше същата неизменна усмивка, толкова по-лачезарна, колкото по-упорито се биеше Арен. Сега тя грееше върху лицето на ястреба. Живот без край, изрече жрецът. Живот без смърт. Безсмъртие. Всяка душа копнее за него, силата на тоя купнеш е нейното здраве. Но бъди внимателен, Арен. Ти си човек, който може да постигне това желание. И тогава, тогава, ето резултата. Тази отрова попарила земята. Човешките изкуства потънали в забрава. Певецът онемял. Окото сляпо. А после самозван крал на престола. На престола завинаги. Вечно с едни и същи поданици. Нито раждане, нито нов живот. Нито деца. Само в смъртното има живот Арен. Само чрез смъртта се постига възраждане. Хармонията не е неподвижност. Тя е движение. Вечно преобразяване. Но как може цялостната хармония да бъде застрашена от действията на един човек, от живота на един човек? Това сигурно не е възможно. Недопустимо е. Той се поколеба. Кой обаче допуска? Кой забранява? Не зная. Аз също. Едва ли не сърдито. Настойчиво Арен попита: Тогава как можеш да бъдеш толкова сигурен? Зная какво огромно зло може да стори човекът. Отвърна ястреба над белязаното му лице, се смръщи, ала по-скоро от болка, отколкото от гняв. Зная го, защото съм го извършвал. Извършвал съм същото това зло, воден от същата тази гордост. Отварял съм вратата между световете. Само процеп, малък процеп, Единствено, за да докажа, че съм по-силен от самата смърт. Бях млад, но не бях срещал смъртта, като Тебе. И върховният жрец Немерл, трябваше да отдаде цялата си мощ, цялото си умение и живота си, за да затвори тази врата. Лицето ми носи белега, който оная е нощ остави върху мене, но не го уби. О, вратата между мрака и светлината може да бъде отворена, Арен. Нужна е голяма сила, ала това може да бъде сторено. Обаче да я затвориш отново, то е друга работа. Но при теб, навярно, не е било същото. Защо? Защото съм добър ли? В окото на ястреба пак проблесна унази студенина, като от шпагата на учителя по фехтовка. Какво е добър човек, Арен, който не върши зло ли, който не би отворил вратата към мрака, който не носи мрака у себе си? Вгледай се отново, момчето ми. Вгледай се по-надалеч. Той, което ще научиш, ще ти бъде нужно, за да стигнеш там, където отиваш. Взри се у себе си. Нима не чу гласа, който те повика. Ела? Нима не го последва? Да. Ала аз, аз мислех, че това е неговият глас. Неговият е, но е и твоят. Той говори на теб и на всички, които могат да чуят със собствения им глас. Защо тогава и ти не го чуваш? Защото не желая, отвърна ястреба яростно. Аз съм роден с могъщество, както и ти, обаче ти си млад. Стоиш на границите на много възможности, в страна на сенки, в царство на сънища. И чуваш гласа, който ти казва, Ела, както на времето се случи с мене. Но аз съм вече стар. Моят избор е направен. Извършил съм онова, което е трябвало. Стоя в светлина и виждам собствената си смърт. И съм разбрал, че една е силата, достойна за притежание. Силата не е да вземаш, а да приемаш. Не да трупаш, а да даваш. Джесич беше останал далеч назад, с ню петно в морето. Значи аз съм негов слуга, рече Арен. Да, а аз твой. Ала кой е той тогава? Какъв е? Мисля, че е човек. Човекът, за когото ми разказа веднъж, заклинателят от Хавнар, който викал мъртвите. Дали е същият? Напълно е възможно. Но нали каза, че е стар, че си го познавал отдавна? Не е ли вече мъртъв, Възможно е, рече ястреба. И повече никой не проговори. Тази нощ морето бе цялото огнено. Островърхите вълни, които пореше взор, и всяко движение на рибите под повърхността на водата се очертаваха и оживяваха от някаква светлина. Арен седеше, хванат за планшира, положил глава върху ръката си и съзерцаваше тия вити даги и вихрушки от сребристо лъчение. Той потопи длан в морето. Издигна я и от пръстите му леко се порониха светлинки. Погледни, кимна той. Аз също съм магиосник. Не ти е дадена тази дарба, отвърна спътникът му. Няма да съм ти от голяма полза без нея, каза Арен, взрян в неспокойните отблясъци на вълните, когато се изправим пред врага. Защото се бе надявал, от самото начало се бе надявал, че върховният жрец е избрал него и само него за това пътуване понеже притежава скрита вродена сила, унаследена от прародителя Морет, която ще му се открие във върховна нужда и черен час. И той ще спаси себе си, своя повелител и целия свят от врага. Но неотдавна отново се беше обърнал към тая надежда и тя му се видя твърде далечна. Спомни си как като мълчуган изгаряше от желание да постави на главата си бащината корона и плака, що му забраниха. И този път, надеждата му бе прибързана и детинска. Нямаше магическа сила у него. И никога не ще има. Щеше да дойде времето, когато той ще може и ще трябва да сложи бащината си корона и да управлява като принц на Енлад. Но сега това му се струваше нещо незначително, а родното му място. Малко и далечно. И не защото бе изменил на призванието си. Просто неговото призвание бе станало по-голямо, отдадено на по-висша цел и по-върховна надежда. Той също беше разбрал своята слабост и по нея се научи да измерва силата си. Вече знаеше, че е силен. Ала за какво му бе нужна сила, ако нямаше дарование, ако нямаше какво да даде на своя повелител, освен покорност и неизменна любов? Щеше ли той да бъде достатъчно там, където отиваха, за да види светлината на свеща, човек трябва да я занесе на тъмно, каза ястреба и нищо повече. Арен се опита да се отеши с това, но не го намери много утешително. Когато се събудиха на другия ден, въздухът и водата бяха посивели. Небето над мачтата се проясни до опаловосиньо, защото мъглата беше паднала ниско. За северни люде, каквито бяха Арен от Енлат и Ястреба от Гонт, мъглата бе добре дошла като стар приятел. Тя нежно обгръщаше лодката, скриваше далечината и те се чувстваха като в позната стая след дълги седмици огряно, голо пространство, брулено от ветровете. Навлизаха в родния си климат и вече бяха навярно на географската ширина на Роук, а на около 700 мили източно от тези заслани с мъгла води, където плаваше взор, ясно слънце грееше в дърветата на горската обител, в зелената корона на Роукската могила и по високите плочести покриви на големия дом. В една от стаите на южната кула, работно помещение на магиосниците, пълно се проветки и реторти, сколби и щипци, дебелостенни пещи и малки спиртни лампи, духала, стативи, клещи, пили и тръби, с хиляди котийки, москали и запушени шишенца, обозначени с хардийски и още по-таинствени руни. Изобщо с всички пособия на алхимията, духането на стъкло, облагородяването на металите и лечителството. Сред отрупаните маси, и пейки стояха повелителят на промените и повелителят на призоваването на Ролк. В ръцете си среброкосият повелител на промените държеше огромен камък, подобен на необработен диамант. Беше скален кристал, оцветен дълбоко в сърцевината си в бледоли лаво и розово, но прозрачен като вода. Обаче, щом окото се вгледаше в тази бистрота, то откриваше непрозрачност и никакво отражение или образ от околния свят, а само плоскости – и все по-дълбоки глъбини, докато потънеше в сън, от който нямаше обратен път. Това бе камъкът на Шелиет. Отдавна той служеше на принцовете на Уей, понякога като атрибут от тяхното съкровище, понякога като магия за сън, А от време на време и за погибелни цели, защото уния, които дълго и без да разбират, гледаха в дълбините на кристала, можеха да полудеят. Но когато на Роук дойде върховният жрец Геншар от Уей, той донесе със себе си камъка на Шелиет, понеже в ръцете на един жрец този минерал разкриваше голяма истина. Все пак истината се променя според човека и повелителят на промените държеше камъка в шепи, наблюдаваше под изпъкналата му грапава повърхност безкрайните прозрачни, блещукащи дълбини и разказваше за гледката. Земята се вижда така сякаш стоя на он, в центъра на света. И погледът ми обхваща всичко, Чак до най-далечния остров от най-далечния разлив и отвъд него. Всичко е ясно. Съзирам корабите в проливите на Илиен, запалените огнища на Торхиван и покривите на кулата, където се намираме сега. Но отвъд Роук не забелязвам нищо. Няма земи на запад. Няма земи на юг. Не мога да видя Лотхорт, нито островите от западния разлив, дори и най-близкия от тях Пендор. Амилскил и Ебоскил, къде ли са. Натен лад се спуска мъгла, някаква сивота като паяжина. Е Всеки път, щом погледна, изчезват още и още острови, а морето на тяхното място е гладко и неизменно, както преди сътворението. Гласът му пресекна на последната дума, сякаш едва достигаше до устните. Той положи камъка на поставката от слонова кост и се отдалечи. Благото му лице изглеждаше измъчено. Кажи ти какво виждаш. Повелителят на призоваването взе кристала в ръце и го огледа бавно, като че търсеше по грубата му прозрачна повърхност вход за своето видение. Той дълго го държа с съсредоточен израз, накрая го остави и произнесе: Повелителю на промените, аз не виждам много. Откъслечни, мимолетни видения, в които няма завършеност. Белокосият повелител сключи длани. Не е ли това само по себе си странно? Защо? Често ли очите ти са слепи? викна повелителят на промените, обхванат от гняв. Не виждаш ли, че има? И той неколкократно заекна, преди да може да продължи, че има ръка, която скрива погледа ти, както запушва моята уста. Ти си твърде възбуден, повелителю. Отвърна призователят. Извикай духа на камъка, каза повелителят на промените, като се стараеше да се владее, ала произнасяше думите някак сподавено. Защо? Защо? Защото аз искам това. Хайде, повелителю, предизвикваш ли ме, сущ като момченца пред бърлогата на мечката? Да не сме деца? Да. Пред онова, което съзирам в камъка на Шелиет, аз съм дете, оплашено дете. Извикай духа на камъка. Трябва ли да те моля, повелителю? Не, рече високият повелител, но смръщен се извърна от по-възрастния. После разтвори широко ръце във внушителния жест, с който започват заклинанията в неговото изкуство. Вдигна глава и произнесе сричките на призоваването. Докато говореше в камъка на шелиет нахлу светлина, около него стаята се стъмни и сенките се скупчиха. Когато сенките станаха много дълбоки, а камъкът твърде и ярък, призователят съедини длани и издигна кристала пред лицето си, взрян в неговото лъчение. Той помълча малко, след това меко заговори: Виждам водоскоците на шелиет, езерата, басейните и водопадите сълзящите пещери с сребърни завеси, където папрати растат сред купища мъх, вълнообразните пясъци, водите, които се надигат, водите, които текат. Избликването на дълбоки извори изпод земята, тайната и сладостта на източника на потока. Той отново потъна в мълчание и остана така, бледен като сребро в светлината на камъка. Сетне внезапно изкръщя, изпусна кристала с трясък и падайки на колене, зарови лице в ръцете си. Сенките изчезнаха. Лятната светлина изпълваше потъналата в безпорядък стая. Великият камък лежеше непокътнат сред пръха и разхвърлените вещи под масата. Повелителят на призоваването се протегна като слепец и по детски хвана ръката на другия. Пое дълбоко дъх. Накрая се изправи, леко опирайки се на повелителя на промените, и каза с разтреперани устни в някакъв опит да се усмихне: Не бива да приемам твоите предизвикателства, повелителю какво видя Торион? Видях водоскоците. Видях как те потънаха, как потоците пресъхнаха, а изворите се отдръпнаха. И под тях всичко бе черно и сухо. Ти видя морето преди сътворението, но аз видях онова, което идва след него. Съзрях разрухата. Той не влажни устни. Как искам върховният жрец да е тук. Аз искам ние да сме там, при него. Къде? Няма кой да го открие сега повелителят на призоваването над зърна през прозореца, зад който се простираше синьото спокойно море. Нито вест, нито призоваване може да го достигне. Той е там, където ти се гледа пусто море. Наближава земята, където изворите пресъхват. Намира се там, където изкуствата ни не действат. Ало може би все още има заклинания, които могат да стигнат до него, например някой от завета на Паун. Но това са заклинания, с които мъртвите се извикват сред живите или живите сред мъртвите нали не мислиш, че е мъртъв? Мисля, че върви към смъртта, че е повлечен към нея. Както всички нас, напускат ни нашата сила и нашата устойчивост, надеждата и щастието. Изворите пресъхват. Повелителят на промените го погледна тревожно и накрая каза «Не се опитвай да го повикаш, Торион». Той знаеше какво търси дълго преди ние да го узнаем. За него светът е прозрачен както този камък на шелиет. Той гледа и вижда какво е, и какво трябва да бъде? Не можем да му помогнем. Във върховните заклинания се таи гибел и най-голяма заплаха крие заветът, който ти спомена. Трябва да изпълним за ръката му да не предприемаме нищо, а да пазим стените на Роук и да помним имената. Да, отвърна призователят. Но сега искам да се оттегля и да помисля върху това. И той напусна стаята на кулата, като се движеше някак сковано. Чернокосата му глава с благородни черти бе високо вдигната на сутринта повелителят на промените отиде да го потърси. Когато влезе в стаята му, след като чука дълго, го намери проснат на каменния пот, сякаш съборен от тежък удар. Ръцете му бяха широко разтворени като в жест на призоваване, но дланите бяха студени, а отворените му очи с празен поглед. Повелителят на промените коленичи до него и го повика с магическа сила, три пъти изричайки името Моторион, ала той не се помръдваше. Не беше мъртъв, обаче у него имаше живот само колкото да поддържа заглъхващите удари на сърцето и малко въздух в дробовете. Повелителят на промените взе ръцете му и прошепна. О, Торион, аз те накарах да погледнеш в камъка. Аз ти причиних това. После бързо излезе от стаята и високо завика към всички, които срещаше учители и ученици. Врагът достигна до нас в добре укрепения рок и прониза силата ни в сърцето макар да бе благ човек, сега изглеждаше толкова суров и обречен, че всеки, който го видя, се оплаши. Погрижете се за повелителя на призоваването, крещеше той. Но кой ли ще повика духа му обратно, когато самият владетел на това изкуство си отива? Старецът се опъти към собствената си стая и всички се отдръпнаха, за да му сторят път. Извикаха повелителя на лечението. Той ги накара да поставят на легло Торион призователя и хубаво да го завият. Ала не запари лечебни билки, нито изпя някои от песните, които облегчават болното тяло и объркания ум. Един от учениците му беше с него, младо момче, още не заклинател, но с обещаваща дарба в лечителското изкуство. Момчето попита, учителю, нищо ли не може да се направи за него? Не от тази страна на стената, отвърна лечителят. Обаче, осъзнавайки с кого разговарят, добави: Той не е болен, момче. Но дори ако това беше заболяване на тялото, не зная дали нашето умение щеше да му помогне. Изглежда в билките ми напоследък, не се крие спасение. И макар да произнасям думите на заклинанията, те са безсилни. Същото призна вчера и повелителят на песните. Той спря по средата на песента, на която ни учеше, и каза: Не зная смисъла на тази песен, и излезе от стаята. Някои момчета се разсмяха, ала аз почувствах че подът под мене пропада. Лечителят погледна откритото умно лице на ученика, после студения вкочанен лик на призователя и рече «Торион ще се върне при нас, песните няма да бъдат забравени». Но същата нощ повелителят на промените напусна Роук. Никой не разбра как си бе отишъл. Той спеше в стая с прозорец към градината. На сутринта прозорецът беше отворен и стареца го нямаше помислиха, че със своето умение да променя формите се е превърнал в птица или звяр, а може би в мъгла или даже вятър, защото всяка форма и материя бе подвластна на изкуството му и е напуснал Гроук навярно за да търси върховния жрец. Онези, които знаеха каква опасност, има повелителят на промените да попадне в плен на собствените си заклинания при най-малкия недостиг на умение или воля, се страхуваха за него, обаче не говореха за своите страхове. И така, съветът на мъдреците загуби трима от повелителите. Дните минаваха, ала никаква вест не идваше от върховния жрец, призователят лежеше немощен и повелителят на промените не се завърна. Униние и тъга надвиснаха над големия дом. Момчетата шушукаха и някои намекваха, че ще напуснат Роук, понеже не са научили онова, за което са дошли. Може би говореше едно – всичко от самото начало е било лъжа, всички тези таинствени изкуства и сили. От всички учителя само повелителят на ръката все още прави своите номера. А пък те, както знаем, са чиста иллюзия. Останалите се спотайват или отказват да вършат каквото и да било, защото измамата им се разкри. А друго от онези, които слушаха, добави «Добре де какво са вълшебствата, какво е магиосническото изкуство, освен игра с привидностите». Нима то може да спаси човека от смърт или поне да удължи живота му. Ако жреците притежаваха силата, която си приписват, те, разбира се, щяха да живеят вечно. И момчетата се впуснаха да разказват за смъртта на великите повелители. Как морет е паднал в битка. Нерегер е бил убит от сивия жрец. Еретък бе от дракона. Как Геншър, последният върховен жрец, е умрял от болест в леглото си като обикновен смъртен. Някои от момчетата слушаха с удоволствие, защото имаха завистливи сърца. Други слушаха и се чувстваха нещастни. През цялото това време повелителят на градежа стоеше сам в горската обител и не допускаше никого в нея. Само вратарят, макар да го виждаха рядко, оставаше непроменен. В очите му не бе паднала сянка. Той се усмихваше и предпазваше вратите на големия дом до завръщането на неговия настоятел. Десет драконовият път. А същият този настоятел на острова на мъдреците се събуди, целият схванат в студената светла утрин в една малка лодка сред най-далечните води на западния разлив. Той се надигна с дълбока прозявка и скоро, сочейки на север, каза на своя спътник, който също се прозяваше: "Погледни онези два острова. Виждаш ли ги? Това са най-южните острови от Драконовия път." "Ти имаш ястребов поглед, повелителю," рече Арен, като се взираше сънено в морето без да забелязва нищо. Затова ме наричат и ястреба, отвърна жрецът жизнерадостно, сякаш отърсил се от мрачните мисли и предчувствия. Не ги ли виждаш, виждам чайки, каза Арен, който разтърка очи и се вгледа в синкаво сивия хоризонт. Жрецът се разсмя. Дори и ястреб не би могъл да зърне чайки от 20 мили разстояние. Щом слънцето озари мъглите на изток, малките витията, които Арен наблюдаваше във въздуха, започнаха да блещукат като златист прашец, изсипан над водата като прашинки в слънчев лъч. И принцът осъзна, че това са дракони. Когато взор наближи островите, Арен видя как драконите се рееха и кръжаха в утринния вятър и сърцето му подскочи от радост, от щастие, прилично на болка. Величието на всичко тленно се откриваше в този полет. Красотата им теше страховита сила, дивна първичност и изящество на разума. Това бяха мислещи същества, притежаваха реч, притежаваха древна мъдрост. В очертанията на техния летеж имаше строга, овладяна хармония. Аз видях драконите, понесени от утринния вятър и нищо повече няма значение. Мислеше Арен, макар че остана безмълвен. Понякога полетът им рязко се изменяше, кръговете се накъсваха и един или друг дракон изстрелваше от ноздрите си продълговата огнена спирала тя се диплеше и оставаше за миг във въздуха, отвоявайки извитата и светла дълга линия на драконовото тяло. Виждайки той, жрецът забеляза, ядосани са, играят танца на гнева върху крилете на вятъра. И след малко добави, вече сме в гнездото на осите, защото драконите бяха зърнали мъничкото платно сред вълните и първо един, сетне още един се откъснаха от вихъра на танца и опънали дългите си тела, плавно се спуснаха право към лодката, като пореха въздуха с огромните си криле. Жрецът погледна към Арен, който седеше на кормилото, понеже идваха бурни насрещни вълни. Момчето го държеше здраво с сигурна ръка, макар и с взор, вперен в маховете на тези криле. Ястреба се обърна успокоен и застана от домачтата прибра магическия вятър от платното. Издигна жезала си и заговори високо. Като чуха неговия глас и словата на древната реч, някои от драконите се извиха насред полет, разпръснаха се и се завърнаха на островите. Други спряха и увиснаха във въздуха. Саблените ногти на предните им крайници бяха разперени, ала неподвижни. Един измежду тях се спусна ниско над водата и се приближи към човеците. С два маха на крилете той бе вече над лодката. Безлюспестият му корем леко докосна мачтата. Арен видя сбръчканата незащитена плът между раменната ключица и гърдите, която наред с очите е единствената уязвима част от тялото на дракона, освен ако копието, което го пробожда, не е силно омагиосано. Димът, излизащ от огромната забата уста, го задуши и навя мирис на гнило, от който той потръпна и започна да му се повдига. Сянката отмина, но се върна все така ниско и тоя път Арен усети, как страшилището всмука дълбоко въздух като тяга на пещ, преди да изпусне пара. Чу се ясният и суров глас на ястреба. Драконът се оттегли и всички отлетяха подобно въглени, понесени от струя вятър. Арен си пое дъх и изтри студената пот от челото си. Погледна своя приятел и видя, че косата му е побеляла. Диханието на дракона е бе опърлило, а тежката материя на платното беше изгоряла до кафяво от едната страна. Косата ти е леко опърлена, момчето ми. Също и твоята, повелителю. Изненадан, ястреба прокара ръка по главата си. Наистина, това е нахалство. Обаче аз не искам да се карам с тези създания. Те имат вид на луди, на подивели. Нищо не проговориха. Не съм виждал дракон, който да не говори преди да нападне, ако ще и само за да измъчи жертвата си. Сега трябва да продължим. Не ги гледай в очите, Арен извърни лице, ако си принуден. Ще потеглим с естествения вятър, той духа точно от юг, а пък моето изкуство може да ми потрябва за други неща. Направлявай лодката. Взор се понесе напред и скоро отляво се откри един далечен остров, а отдясно двата острова близнаци, които бяха зърнали в началото. Бреговете им бяха с ниски рифове и коравата скала бе побеляла от драконов тор и малки белоглави чайки Безстрашно виещи гнездата си сред драконите. Страшилищата се издигаха нагоре и извиваха хищен танц във висините. Нито едно не се спусна отново над лодката. Понякога те отправяха остри, силни крясъци помежду си сред въздушния вихър, но ако в тях се съдържаха думи, то Арен не можеше да ги разбере. Лодката заобиколи малък нос и принцът видя нещо, което му заприлича на разрушена крепост. Ала беше дракон. Едното му черно крило лежеше свито под него, а другото бе опънато широко върху пясъка чак до водата и вълните леко го полюляваха като при полет. Дългото змиеобразно тяло бе проснато в цял ръст върху брега. Единият преден крайник липсваше, люспите и плътта от огромната ребрена дъга бяха разкъсани, коремът и и пясъците наоколо бяха почернели от отровната драконова кръв. Но драконът беше още жив. Толкова могъщ, е животът на тия същества, че само равна на тях магическа сила може да ги убие бързо. Златисто-зеленикавите му очи бяха отворени и когато лодката доближи, грамадната удължена глава се помръдна и ноздрите със съсък изпуснаха кълба пара, примесена с пръски кръв. Брегът между умиращия дракон и морето бе осеян с следи от ходилата и тежките тела на неговите събратя и вътрешностите му бяха оттъпкани в пясъка. Нито дума не пророниха Ястреба и Арен преди да се отдалечат от острова, отправяйки се към неспокойния, бурен пролив на драконовия път, пълен с рифове, подводни плитчини и скални форми по посока на северните острови от двойната верига. Едва тогава Ястреба промълви. Това беше злощастна гледка. И гласът му бе суров и мрачен. Нима те се изяждат помежду си? Не, не повече от нас. Но са доведени до лудост. Речта им е отнета. Те, които са проговорили преди хората да проговорят. Те, които са по-древни от всичко живо, децата на Сегой. Те са докарани до немия ужас на зверовете. О, Калесин, къде ли са те отнесли крилете ти? Дали си жив, за да видиш своя род, потънал в срам? Гласът му прокънтя като накалено желязо и той се взря нагоре, претърсвайки с поглед небето. Ала, зад тях бяха драконите, които кръжаха ниско над скалистите острови и напоения с кръв бряг, а над тях се открояваха само синият небосвод и обедното слънце. До тогава никой жив човек не бе преплавал драконовия път и не бе го зървал, освен върховният жрец. Преди 20 и повече години той го измина целия от изток на запад и обратно. Това беше кошмар и очарование за моряка водата представляваше лабиринт от сини проливи и зелени плечини, и между тях Арен и жрецът с думи и жестове си проправяха внимателно пътя през рифовете и скалите. Някои бяха ниски, потопени или полупотопени под водата, покрити с водорасли, полепнали раци и морска папрат. Напомняха подводни чудовища, змиевидни или раковинообразни. Други се издигаха островърхи над морето във формата на арки и полуарки, вити кули и фантастични животни, гърбове на глигани, глави на змии, огромни, изкривени, преплетени, сякаш животът полусъзнателно се бе гърчил и ваял в камъка. Морските вълни се разбиваха в тях като шумно дихание и ги обливаха със светла, горчива пяна. Една от скалите приличаше от към юг на приведена над морето фигура на човек, потънал в дълбок размисъл, с гушени рамене и благородна осанка но щом лодката я е задмина и те погледнаха от север, човекът бе напълно изчезнал, а в масивните скали се откриваше пещера, в която водата навлизаше и се плискаше с кух към тътен. И в него сякаш се долавяше смътна дума или сричка. Когато се отдалечиха, измамният шум отслабна и сричката долетя по-ясно от преди. Има ли ехо в пещерата? попита Арен. Да, това е гласът на морето. Но той изрича някаква дума. И аз треба се вслуша. После се взря в Арен и пак в пещерата. Как ти се счува? Сякаш изрича сричката Ом. В древната реч тя означава начало или далечно минало. Ала, аз я чувам като Оп, което е название на края. Погледни напред. Прекъсна рязко той в мига, когато Арен вече предупреждаваше. Плитчина. И въпреки, че взор. Като котка си проправяше път сред опасностите, известно време двамата бяха заети с управлението на лодката и пещерата, с вечното ехо на онова загадъчно слово остана далеч назад. Тук водата вече ставаше по-дълбока и те се измъкнаха от фантасмагоричните скали. Пред тях постепенно се появи остров с очертанията на кула. Рифовете му бяха черни, образувани, сякаш от плътно споени стълбове или цилиндри. С остри ръбове и гладки повърхности. Издигащи се на около 300 стъпки над морето. Това е владението на калесин, каза жрецът. Така го наричаха драконите, когато бях тук преди много години. Кой е калесин? Най-старият. Той ли е съградил всичко наоколо? Не зная. Не зная дали изобщо е било съграждано. Не зная и на каква възраст е той. Казвам той, но и това не зная. В сравнение с калесин, Орм ембар е сокалче. А ти и аз сме като еднодневки. Магиосникът внимателно се вгледа в ужасната скална верига и Арен също хвърли неспокоен поглед нататък, защото си мислеше, как драконът би могъл да изкочи иззад далечния черен ръд, тъй, че сянката му едва ли не да падне върху тях. Обаче не се появи никакъв дракон. Те бавно преминаха спокойните води в завета на скалите и до тях достигаха само тътенът и шепотът на сенчестите вълни по базалтовите колони. Тук водата бе дълбока, без рифове и скали. Арен направляваше лодката, а ястреба, застанал на носа, внимателно наблюдаваше каменните силуети и светлото небе пред тях. Най-накрая взор излезе от сянката на владението на Калесин в светлината на късния следобед. Те пресякоха драконовия път. Жрецът вдигна ръка като човек, съзрял онова, което е търсил, и отвъд огромното златисто пространство пред тях, на златисти криле. Долетя дракона Торм Ембар. Арен чу как ястреба, извика високо към него. Ару Калесин, той отгадна смисъла на тези думи, но не схвана отговора на дракона. При все това, винаги, щом чуеше древната реч, принцът усещаше, че е на косъм да я разбере, че почти я разбира. Като език забравен, ала не непознат. На този език гласът на жреца звучеше по-ясно, отколкото на хардийски и отекваше като най-нежното докосване на огромна камбана. А гласът на дракона, едновременно дълбок и пронизителен, приличаше на гонг или на съскащо подрънкване на цимбали. Арен наблюдаваше спътника си, застанал на тесния нос, да разговаря с чудовищното същество, увиснало над него във въздуха, изпълвайки половината небе. И сърцето му бе обладано от ликуваща гордост. Човекът беше толкова дребно, крехко създание и толкова силно защото ако само големината имаше значение, драконът би могъл с един замах на ногтестия си крайник да откъсне главата от раменете на човека, би могъл да разбие и потопи лодката, както камък потапя плаващ лист. Но и ястреба бе не по-малко опасен от Орменбар. и драконът знаеше това. Жрецът извърна глава. Лебанен, повика той и момчето скочи и излезе напред, макар че съвсем не искаше да изминава дължината на лодката, не искаше да се приближава нито на крачка до тази 15-футова челюст и дръпнатите ярко-зелени очи с тесни зеници, които го изгаряха, гледайки го отгоре. Ястреба не се обърна към него, а постави ръка върху рамото му и пак заговори на дракона. Лебанен, изрече дълбокият глас, без никакъв патос. Агни Лебанен. Арен погледна нагоре. Но си спомни предупреждението на жреца, усещайки дланта му върху рамото си, и избягна погледа на златисто-зелените очи. Не можеше да говори на древната реч, обаче не беше и ням. Приветствам те, Орм Ембар, господар на драконите, произнесе той ясно, както един принц поздравява друг. После настъпи тишина и сърцето на Арен биеше затруднено и тежко. Аламагиосникът, застанал до него, се усмихваше. След това драконът отново заговори и ястреба му отвърна. Разговорът продължи доста, както се стори на Арен. Накрая най-внезапно приключи. Драконът се устреми напред, като с един замах на крилете, едва не прекатури лодката и отлетя. Момчето погледна към слънцето и видя, че тон не бе се преместило твърде много на запад. Всъщност не беше изминало дълго време, но лицето на жреца бе добило цвят на влажна пепел. И когато се обърна към Арен, очите му блеснаха. Той приседна на пейката за гребеца. Браво, момче, каза дрезгаво. Не е лесна работа да говориш с дракони. Арен извади храна, понеже не бяха хапвали през целия ден. И жрецът не спомена нищо повече, преди да се нахранят и отолят жаждата си. По това време, слънцето вече се бе спуснало ниско над хоризонта, макар че в тези северни ширини, далеч преди края на лятото нощта, настъпваше късно и бавно. И сега Орм Ембар ми откри много неща, започна жрецът накрая. Каза, че оня, когато търсим, е и не е на Селидор. Трудно е за един дракон да говори разбрано. Те нямат ясно съзнание. Дори когато някой от тях е готов да ни довери истината, което се случва рядко, той не знае как изглежда тази истина на човека. Аз го попитах. Така ли както баща ти Орм се намира на Селидор? Защото, нали знаеш, там Орм и Ерет Акбе са загинали в битка. Отговори ми и не, и да, ще го откриеш на Селидор, ала не в Селидор, ястреба спря за миг и се замисли, докато дъвчеше коричка твърд хляб. Може би искаше да каже, че този човек не се намира в Селидор, но аз трябва да отида там, за да го открия. Може би, тогава го запитах за останалите дракони. Той съобщи, че онзи човек е бил сред тях, без да се страхува, защото дори да бъде убит, възкръсвал от смъртта в собственото си тяло. Затова те се плашат от Него като от същество извън природата. И техният страх ги прави подвластни на магията Му. Така Той им е отнел речта на сътворението, направил ги е жертва на диви инстинкти. И ето, те се унищожават едни други или се самоубиват, потапяйки се в морето. Противна смърт за един огнедишащ дракон, дивна рожба на огъня и вятъра. Тогава аз го попитах, къде е Вашият Господар Калесин на Запад? отвърна Орм Ембар, което би могло да означава, че Калесин е летял към далечни земи, недостигнати от никой кораб. Ала може и да не значи това. Тъй аз свърших моите въпроси и той зададе своите, като каза. Летях на север над Калтуел и Туринговите врата. В Калтуел видях как селени убиват новородено на жертвения камък. А в Ингат зърнах как един заклинател бе пребит с камъни от своите съграждани. Как мислиш, Гет, дали те ще изядат бебето? Дали магиосникът ще се върне от смъртта и ще запрати камъни срещу своите съграждани? Реших, че ми се надсмива и бях готов да заговоря гневно, но той не се надсмиваше. Смисълът на нещата се е загубил. Има пролом в света и морето изтича през него. Светлината изтича през него. Ще останем в една пустинна земя. Няма да има повече реч и няма да има повече смърт и ето, че накрая аз разбрах какво е искал да ми каже. Арен обаче не разбираше, а и беше дълбоко разтревожен. Защото, предавайки думите на дракона, Ястреба бе назовал безпогрешно собственото си истинско име. Това ненадейно извика в съзнанието на принца спомена за онази измъчена жена в Лорбанари, която крещеше. Името ми е Акарен. Ако силите на магията, на музиката, на речта, на доверието отслабваха и напускаха хората, ако ги овладяваше безумието на страха, и подобно на лишените от разсъдък дракони, те се нахвърляха един срещу друг и се унищожаваха. Ако всичко това бе така, нима неговият повелител щеше да успее да го избегне? Нима щеше да му стигне силата? Не изглеждаше толкова силен, приведен над вечерята си от хляб и пушена риба, схлътнали рамене и посивяла опърлена коса, с тънки ръце и изнорено лице. И все пак драконът се страхуваше от него. Какво те тревожи, и момче? Не можеше да скрие истината от него. Повелителю, ти изрече името си. О, да, забравих, че не съм ти го казвал по-рано. Ще трябва да знаеш истинското ми име, ако стигнем там, за където сме поели. И с все още пълна уста, той отправи поглед към Арен. Или ти си помисли, че аз изкофявам и съм започнал да раздрънквам името си, като занесен старец без смисъл и свян. Още не, момче. Не, каза принцът, толкова смутен, че нищо повече не му хрумна. Той бе много уморен, денят беше дълъг драконите, изтощителни, а пътят напред тънеше в мрак. Арен, обърна се жрецът към него. Не, лебанен, там, където отиваме, не можеш да се скриеш. Там всичко носи своето същинско име. Мъртвите не могат да бъдат наранени – мрачно отвърна Арен, но не само там, не само в смърта хората възвръщат имената си. Онези, които са най-раними, най-уязвими, които отдават любовта си и не искат нищо в замяна, те изричат истинските си имена, хората с верни сърца, творящите живот. Ти си изтощен, момчето ми. Легни да поспиш. Сега нищо не можем да правим, освен да държим посоката през цялата нощ. А на сутринта ще видим последния остров от този свят. В гласа му имаше неизразима нежност. Арен се сви на носа на лодката и сънят го налегна на часа. Дочу как жрецът подхвана тихо, почти шепнешком една песен и думите й бяха не на хардийски, а на езика на сътворението. И когато най-сетне, започваше да разбира и да си спомня смисъла на думите, тък му преди да ги проумее, той потъна в дълбок сън. Жрецът мълчаливо прибра хляба и рибата, огледа въжетата, подреди всичко в лодката, после хвана насочващото въже на платното и като седна на задната пейка за гребеца, извика магически вятър. Неистощима взор, полетя на север, подобно стрела над морето. Той се загледа в арен. Спящото лице на момчето бе озарено в златисто, червено от продължителния залез. Буйната му коса беше разпиляна от вятъра меките спокойни черти на принца, който седеше до водоскока на големия дом, само преди няколко месеца бяха изчезнали. Лицето му сега бе изпито по-сурово, много по-силно, но не по-малко красиво. Не намерих никой да ме последва по моя път, изрече на глас върховният жрец Гет към спящото момче или вятъра. Никой, само теб. А и ти трябва да вървиш по своя път, не по моя. Ала нека твоето царуване бъде до някъде и мое понеже те познах пръв, аз пръв те познах. И бъдните дни ще ми признаят това повече от всичко, което съм постигнал с магическото си изкуство. Ако има бъдни дни, защото преди той ние двамата с теб трябва да застанем в точката на равновесие, в опорната точка на въртенето на света. И ако падна аз, ще паднеш и ти, и всичко останало. За кратко, само за кратко, никоя тама не е вечна. Дори и в мрака, дори и в мрака има звезди. О, как бих желал да зърна коронования в Хавнар, да видя как слънцето блести върху кулата на меча и върху пръстена, който донесохме стенар от Татуан, от мрачните гробници, за тебе, който още не си бил роден. Той се засмя, обърна се на север и си каза на прост език, едно козарче да възцари наследника на морет на неговия трон, никога ли не ще ми дойде умът. После с насочващото въже в ръка и с поглед в опънатото платно, което се червенееше на последните лъчи от запад, Гет отново тихо заговори. Не ще бъда в Хавнар, нито в Роук. Време е да се простя с могъществото си, да оставя старите играчки и да продължа нататък. Време е да се завърна у дома, да видя Тенар, да видя Оджиан преди да умре и да говоря с него за последен път там, в къщичката сред турвите на Риалби. Купнея да бродя из планините, из планините на Гонд и из горите през есента, когато листата са пастроцветни. Няма друго царство като царството на горите. Време е да се завърна, да се завърна в мълчанието, в самотата. И там може би най-сетне ще науча онова, което с никое действие и с никоя сила не може да се познае. Онова, което още не съм научил. Западът лунна цял, в луди и величествени червени езици, морето пурпурно сия а платното стана алено като кръв. После тихо падна нощта. През тази нощ момчето спа, докато мъжът будуваше неизменно взрян в мрака напред. Нямаше никакви звезди. Единайсет Селидор. Штом се събуди на сутринта, арен зърна бреговете на Селидор, мрачни и ниски в синевата на запад. В двореца на Берила се пазеха стари карти от кралско време, когато търговци и пътешественици са се отправили на далечни плавания от вътрешните земи и разливите са били добре познати. Върху две стени, в тронната зала на принца, бе изработена огромна мозайка с картата на севера и запада, като над самия трон в златно и сиво се очертаваше енлад. Сега пред очите на Аренд мислено изпъкваше тази гледка, съзерцавана хиляди пъти през детството. На север от Енлад бе Оскил, на запад Ебускил, а пък на юг – Семел и Паун. И там вътрешните земи свършваха и оставаше само бледата синьо-зелена мозайка на пустото море, осеяна на места с дребни фигурки на делфини или китове. Накрая въгъла, свързващ северната и западната стена, се намираше Нарвидуен, а отвъд него личаха три по-малки острова, после отново пусто море до самия ръб на стената, където беше Селидор, и по-нататък нищо спомняше си го ярко, витите му очертания и огромния залив в сърцето му стесен процеп на изток. Те не достигнаха чак толкова на север, а ми се насочиха към едно дълбоко врязано заливче в най-южния край на острова и там слязоха на брега, докато слънцето бе още ниско в утринната мъгла. Така приключи големият им пробег от рейда на Балатран до западния остров. Тишината на земята им се струваше странна, когато закотвиха взор и след толкова време стъпиха на суша. Гет изкачи ниска дюна, чиято корона беше надвиснала над стръмния склон, задържана от силните корени на тревата повърха. Штом стигна най-горе, той се огледа на север и запад. Арен спря до лодката да обуе обувките си, които не бе носил от дълго време, извади от съндъчето меча си и го препаса, този път, без да се пита дали трябва да го стори. Сетне се изкачи пред Гет, за да погледа сушата. Дюните се редяха навътре, ниски и затревени, в продължение на около половин миля, после следваха блата, гъсто осеяни с острица и солена тръстика. Отвъд тях, докъдето стигаше взорът, се нижеха ниски жълто-кафяви хълмове. Красив и безлюден беселидор. Никъде нямаше ни следа от човек, човешка дейност или поселище. Не се виждаха зверове. А обраслите страстики езера, не бяха обитавани от ятак чайки, диви патици или от други птици. Те се спуснаха по вътрешната страна на дюната и пясъчният склон ги откъсна от шума на вълните и от гласа на вятъра. Всичко притихна. Между крайбрежната дюна и следващата имаше закътана до очинка, с чист пясък и утринното слънце топло огряваше западния и склон. Лебанен, каза жрецът защото сега се обръщаше към момчето с истинското му име. Не можах да спя миналата нощ, но сега трябва. Остани до мен на пост. Той легна на припек, понеже в сянката беше студено, заслони очи с ръце, въздъхна и заспа. Арен седна до него. Не виждаше нищо, освен белите склонове на очинката и тревата, поклащаща се върху дюната на фона на мъгливо синьото небе и жълтото слънце не се чуваха никакви звуци, освен глухият шепот на морската пяна и шушненето на вятъра в песачинките. Арен зърна нещо като орел, който летеше високо. Ала не беше орел. Той закръжи и се спусна долу, а разперените му златни криле пронизително изплющяха. Закрепи се с огромните си ногти на върха на дюната. Гигантската му глава бе черна, с огнени от блясъци от слънцето. Драконът пропълзя малко надолу по склона и проговори. Агни лебанен застанал между него и Гет, Арен отвърна. Орм Ембар и изтегли голия си меч. Сега оръжието не тежеше. Гладката и стрита дръжка легна удобно в ръката му. Острието излезе леко, с готовност от ножницата. С цялата си сила древният меч бе готов да му служи, защото той вече знаеше как да го употребява. Този меч му принадлежеше. Драконът отново заговори, обаче Арен не го разбра. Погледна към спящия си другар, когато плясъкът на криле не беше събудил и каза на госта. Моят повелител е уморен. Той спи. При тези думи Орм, Ембър допълзя и се сви в дъното на долчинката. Изглеждаше тромав на земята, не така лек и волен, както при полет, но имаше някаква зловеща грация в местенето на ноктестите му стъпала и извивката на назъбената му опашка. Като слезе долу, той сви крака под себе си, изправи грамадната си глава и застана неподвижен. Сякаш символ, изваен върху войнишки шлем. Арен усещаше погледа на изкрящото му око на по-малко от 10 стъпки и слабия дъх на изгоряло, който витаеше около него. Това не бе зловонен мирис, сух и остър, той беше в унисон с дъха на морето и соления пясък, едно чисто и диво ухание. Слънцето се издигна, докосна Орм Ембар и драконът заплъмтя като статуя, излята от желязо и злато, Гет все още спеше напълно отпуснат, без да усеща госта, както спящият фермер не забелязва своето куче. Така измина около час и Арен се стресна, виждайки жреца седнал до него. Толкова ли си свикнал с драконите, че заспиваш между лапите им? Разсмя се Гет и се прозя. После се изправи и заговори на Орм Ембар на древната реч. Преди да отговори, Орм Ембар също се прозя. Било от сънливост, било от предизвикателство и това откри гледка, каквато малцина са доживели да видят. Редиците жълтеникаво бели зъби, продълговати и остри като мечове, раздвоения огнено-червен език. Двойно по-дълъг от човешки ръст, димящата пещера на гърлото. Орм Ембар каза нещо и Гет понече да отвърне, когато и двамата се обърнаха и погледнаха Арен. Те ясно бяха чули в тишината съскането на метал, изхвърквал от ножницата. Арен гледаше нагоре към върха на дюната, зад главата на жреца и ръката му държеше меча. Там, озарен от слънцето, бе застанал един човек, и вятърът леко повяваше в дрехите му. Той стоеше неподвижно като истокан, и само краищата, и качулката на наметката му потрепваха. Косата му бе черна, дълга и падаше на гъсти лъскави кадрици. Беше висок, с широки рамене, силен и хубав човек. Очите му се взираха, сякаш отвъд тях към морето усмихваше се. Знаете, Орм Ембар, заговори той. И тебе също, ястребе, макар че си остарял от последния път, когато те видях. Сега казват си върховен жрец. Станал си знаменит и стар, а водиш млад слуга със себе си. Несъмнено послушни котонези, дето изучават изкуството на острова на мъдреците. Какво ви довяд двамата тук, така далеч от Роук и непристъпните стени, които пазят повелителите от всяка злина, има пролом в друга стена, по-велика от тях, рече Гет, като хвана с две ръце жезала си, гледайки мъжа, но няма ли да се изправиш пред нас в плът и кръв, за да можем да поздравим оня, когато толкова отдавна търсим. В плът и кръв, каза мъжът и отново се усмихна. Нима плътта, тялото, месото са от значение между двама магиосници. Не е, нека се срещнем дух с дух, върховни жрецо. Мисля, че не можем да го сторим. Момче, прибери меча. Това е само сянка, привидение, а не истински човек. Все едно да разсечеш вятъра. В Хавнар, когато косата ти беше бяла, те наричаха ме Коп, но то не беше истинското ти име. Как да те наричаме, когато пак те срещнем? Наричайте ме повелител, произнесе високата фигура на върха на дюната. Да и как още, крал и господар. При тези думи Орм Ембари съска страховито и огромните му очи пламнаха. Ала драконът извърна грамадната си глава от мъжа и остана свит на своето място, сякаш не можеше да се движи. А къде да те намерим и кога? В моите владения, когато аз благоволя. Много добре, каза Гет, вдигна леко жезъла по посока към високия мъж и той изчезна като духната свещ. Арен гледаше втрещено. Драконът се изправи могъщо на четирите си криви крака, опашката му се влачеше, а устните му оголиха зъбите. Но жрецът отново се облегна на жезла си, това бе само сянка. Привидност или образ на човек? Чува и говори, обаче не притежава сила, освен тази, която може да му придаде собственият ни страх. Той не наподобява истински онзи, който го изпраща, освен по негово желание. Струва ми се, че сега разбрахме как изглежда дали е близо, как мислиш, сенките не могат да прекосяват водата. Намира се на Селидор, но Селидор е голям остров, по-широк от Роук и Гонд и почти толкова дълъг, колкото е лад. Може би ще го търсим доста време. Тогава драконът заговори. Гед го изслуша и се обърна към Арен. Ето какво казва повелителят на Селидор. Аз се завърнах на моята земя и няма да я напусна. Ще открия разрушителя и ще ви заведа при него, за да можем заедно да го унищожим. Аналити споменах, че един дракон винаги намира онова, което търси. Жрецът застана на едно коляно пред огромното създание, както поданик пред своя крал и му благодари на собствения му език. Върху наведената му глава, горещо и близко, лъхна диханието на дракона. Орм ембар затътри люспестото си толовище обратно нагоре по дюната, удари криле и отлетя. Гет изтупа пясъка от дрехите си и каза на Арен – ето че ме видя да коленича. И ще ме видиш още веднъж преди края. Арен не попита какво означава това. В дните на дългата им дружба, той бе разбрал, че винаги има причина за недоизреченото от жреца. Ала му се стори, че в тези думи се крие лошо предзнаменование. Те отново прекосиха дюната до брега, за да проверят дали лодката е сигурно защитена от буря и прилив, да си вземат наметките за през нощта и остатъка от храната. Гет поспря за минута до острия нос на взор, която го бе носила и с непознати морета, така дълго, така надалеч. Той го докосна с ръка, но не направи заклинание, не отрони нито дума. И те пак навлязоха в сушата на север, по посока на хълмовете. Вървяха през целия ден и вечерта спряха край един поток, който се виеше надолу към езерните тръстики и блатата. Макар и в разгара на лятото, вятърът духаше, хладен от към запад от необятните необитаеми разливи на откритото море. Мъгла забули небето и нямаше звезди над хълмовете, никога не видели светлинка на прозорец или на домашно огнище. Арен се събуди в тъмното. Огънят им бе загаснал, обаче на запад луната грееше с сива, смътна светлина. В долината на потока и по склона на хълма стоеше огромно множество от хора, неподвижни, мълчаливи, обърнати към гет на арен очите им не отразяваха лунния светлик. Арен не се осмели да проговори, но докосна с ръка Гет. Жрецът се размърда и се надигна. Какво има? Попита той. Проследи погледа на Арен и видя с народ. Всички, мъже и жени, носеха тъмни облекла, лицата им не се открояваха ясно на слабото сияние. Ала на Арен се стори, че измежду тези, които бяха най-близо до тях през потока, стояха някои познати, макар че не можеше да каже имената им. Гет се изправи и на металото му се свлече. Лицето, косата, ризата му светеха бледосребристи, сякаш лунната светлина го бе озарила. Той направи широко движение с ръка и произнесе високо. О, вие, които сте били живи, идете си свободно. Аз свалям веригите от вас. Анваса мане харо пенодате. Огромното множество безмълвни люде остана за миг неподвижно. После бавно се обърна, тръгна сякаш към сивия мрак и изчезна. Гет седна на земята, пое дълбоко дъх, погледна към Арен и постави ръка на рамото му, докосването му бе топло и решително. Няма нищо страшно, лебанен, каза той нежно и с насмешка. Това бяха само мъртвите. Арен кимна, зъбите му тракаха, студът го пронизваше до самите кости. Как? Започна принцът, но челюстта и устните не му се подчиняваха. Гет го разбра те са се отзовали на неговото повикване. Това е което обещава Коп. Вечен живот. При една негова дума, те могат да се върнат. Пак по негова повеля ще трябва да бродят по хълмовете на живота, макар че не могат да раздвижат и стръкче трева. Тогава, тогава той също ли е мъртъв, Гет поклати глава за мислен. Мъртвите не могат да призовават другите мъртви обратно към живот. Не, Коп има енергията на жив човек и дори повече от нея. Ала за да убеди някого да го последва, той го заблуждава. А силата пази за себе си. Играе ролята на цар на мъртвите. И не само на мъртвите, но това бяха просто сенки. Не зная защо се страхувам от тях, каза засрамено Арен. Страхуваш се от тях, понеже се страхуваш от смъртта. И справо смърттата и е ужас и предизвиква паника, рече жрецът. Той сложи още дърва в огъня и раздуха ситните въглени под пепелта. Пламъкът проблесна в съчките, блажена светлина за арен. Животът също те и е ужас. Към него трябва да питаеш боязън и да му отдаваш възхвала, добави Гет. И двамата отново седнаха, плътно загърнати в своите наметки. Постояха мълчаливи. Сетне Гет произнесе мрачно. Лебанен, не зная до кога, той ще ни измъчва с превъплъщение и сенки. Ала накрая ти знаеш къде ще отиде. В земята на мрака. Да сред духовете и сенките. Вече ги видях. Ще тръгна с теб. На мен ли се оповаваш? Ти можеш да разчиташ на моята любов, обаче не се осланя и на силата ми. Защото срещнах, струва ми се равностоен противник. Ще тръгна с тебе, но ако бъда сразен, ако загубя силата или живота си, не ще бъда способен да те изведа обратно. А ти не можеш да се върнеш сам. С теб ще се върна. При тези думи Гет каза, ти влизаш в зрелостта пред прага на смъртта. После изрече много тихо онова слово или название, с което драконът двукратно бе назовал Арен. Агни, Агни Лебанен. След той престанаха да говорят, сънят пак ги налегна и те заспаха край слабия, мъждукащ огън. На сутринта продължиха пътя си на северозапад. Арен предложи това, защото Гет се обърна към него. Избери ти посоката, момче. За мен всички пътища са еднакви. Не бързаха за никъде, понеже очакваха Орм Ембър да им изпрати знак. Следваше най-ниската крайбрежна верига хълмове, от която се виждаше океанът. Тревата бе суха и ниска, вечно брулена от вятъра. От дясно се издигаха златисти и пусти хълмове, отляво бяха солените блата и западното море. Само веднъж се мярнаха лебеди, които летяха далеч на юг. И никакво друго живо същество през целия ден Арен бе изтощен от ужас от постоянно очакване на най-лошото. Нетърпение и глух гняв се надигаха у него. След часове мълчание най-накрая се обади. Тази земя е мъртва като самите селения на смъртта. Не говори така, прекъсна го рязко жрецът. Някое време той крачеше мълчаливо, после отново подзе с променен глас. Погледни тази земя, огледай се. Това е твоето царство, царството на живота. Твоето безсмъртие. Виж хълмовете. Следните хълмове. Те не са вечни. Хълмовете с живата трева, бликналите руче и вода. В целия свят, във всички светове, в безбрежността на времето няма други, като тия ручеи, които извират студени изпод земята там, където не достига човешко око, и тъкът през слънце и мрак към морето. Дълбоки са изворите на битието, по-дълбоки от живота, от смъртта. Той замълча обаче погледът, който отправи към Арен, и към окъпаните в слънце хълмове, бе изпълнен с огромна, безсловесна, печална любов. Арен забеляза това и тогава за първи път го прозря целия такъв, какъвто беше. Не мога да го изразя, каза огорчено Гет. Но принцът си спомни часа на първата им среща в двора на водоскока, мъжа, коленичил пред падащата струя. И в гърдите му се надигна радост, чиста като онази вода от спомена. Той погледна своя спътник и промълви. Аз отдадох любовта си на онова, което е достойно за нея. Не е ли то царството, непресъхващият извор? Да, момчето ми, рече Гет с нежност и болка. Те продължиха да вървят мълчешком. Ала сега Арен гледаше през очите на приятеля си великолепието на живота, който се откриваше наоколо в тази тиха, пуста земя, сякаш магия, по-силна от всичко, бе вплетена във всяка тревица, във всяка сянка, във всеки камък. Така преди да замине за винаги, човек се вглежда в любимите си места и ги съзира съвършени, истински, скъпи, такива каквито не ги е виждал никога и няма да ги види вече. Малко преди спускането на вечерта от запад нахлуха гъсти облаци, довеени от силните морски ветрове, и избухнаха в пламъци пред диска на залязващото слънце. Както събираше съчки за огън в речната долина, озарен от червеното сияние, Арен вдигна очи, и на около 10 крачки пред себе си забеляза да стои човек. Лицето му бе неясно и странно, но момчето го разпозна, сопли, бояджията от лорбанари, който беше мъртъв. Зад него стояха други, всички смрачни мрачни втренчени лица. Те сякаш говореха, а Лаарен не чуваше думите им, а само някакъв шепот, отнасен от западния вятър. Някои бавно започнаха да приближават. Той се изправи погледна към тях, после към сопли след това се обърна гърбом, наведе се, вдигна от земята още една съчка, макар че ръката му трепереше. Прибави я към товара си, сетне още една и още една. Пак се изправи и надзърна за себе си. В долчинката не беше останал никой. Само червената светлина гореше в тревата. Върна се при гет и изтовари съчките за огъня, без да каже нищо за онова, което бе видял. През цялата нощ в мъглистия мрак на тази земя, Напусната от всичко живо, всеки път, щом се стреснеше в своя неспокоен сън, Арен долавяше наоколо си шепота на душите на мъртвите. Той напрягаше цялата си воля да не слуша и отново заспиваше. Двамата с Гет се събудиха късно, когато слънцето показало се цяла длан над хълмовете. Най-после се отърси от мъглата и озари студения пейзаж. По време на леката им сутрешна закуска долетя драконът и закръжила въздуха над тях от устата му изригваше огън, искри и дим летяха от червеникавите му ноздри. Зъбите му проблясваха като остриета от слонова кост сред тези огнени язици. Той обаче не каза нищо, макар че Гет го поздрави и на собствения му език извика към него. Открили дирите му, Орм Ембар, драконът отметна глава назад, огъна някак странно тялото си и загреба въздуха с острите си сякаш браснач хищни ногти. След той бързо се понесе на запад, без да откъсва поглед от тях. Гет стисна тисовия жезъл и го удари в земята, но той не може да говори. Словата на сътворението са му отнети, онемял е като змия, като безсловесен червей, мъдростта му е заключена в мълчание. Въпреки това, той може да ни покаже пътя и ние ще го последваме. Преметнали на гръб, леките си вързопи, те закрачиха на запад през хълмовете, на където бе полетял Орм Ембар повече от 8 мили, изминаха все със същия бърз, равномерен ход. Сега морето се растилаше от двете им страни и те вървяха по един вододел, който минаваше през сухи тръстики и вити речни корита. И накрая се спускаше в издаден пясъчен бряг с цвят на слонова кост. Това беше най-западният нос на сушата, краят на земята. Орм Ембар се бе свил на той жълтеникаво, бял пясък с наведена глава, подобно разярена котка, и издишаше огнени пламъци. Малко по-нататък, между него и дългите ниски вълни на морето, имаше нещо като колиба или заслон. Толкова бяло, сякаш построено от изсъхнал от памти века плавей. Но плавей не растеше на този бряг, който не граничеше с никаква друга земя. Когато наближиха, Арен забеляза, че порутените стени са изградени от огромни кости. Първоначално ги взе за китови. А сет не видя изкрящите триъгълни шипове като ножове и осъзна, че са от дракон. Те стигнаха до мястото. Морското слънце проблясваше в процепите между костите. Трегерът на вратата бе от бедрена кост, по-дълга от човешки ръст. Върху него стоеше човешки череп, втренчен с кухите си очи в хълмовете на Селидор. Спряха тук и щом вдигнаха поглед към черепа, един човек се показа отвътре и застана на прага. Носеше старовремска ризница от позлатен бронз, съдрана сякаш от сага, а украсената с скъпоценни камъни ножница на меча му беше празна. Лицето му бе сурово, с черни извити вежди и тесен нос. Имаше тъмни, проницателни, тъжни очи. По ръцете, гърлото и страните му се забелязваха рани. Бяха зараснали, но смъртоносни рани. Той стоеше прав и неподвижен и ги гледаше. Гет направи крачка към него. Те си приличаха по нещо, застанали така един срещу друг. Ти си е ретък бе, рече Гет. Другият го изгледа продължително и кимна веднъж, обаче нищо не каза. Значи дори и ти трябва да се подчиниш на волята му. Гняв звучеше в гласа на Гет. О, повелителю, най-добрият и най-храбрият от всички ни, почивай в славата си и в смърта. И издигнал ръце, Гет ги спусна с величествен жест и повтори: онези думи който бе изрекал пред множеството мъртви. Дланите му оставиха за миг във въздуха широка светла диря. Когато тя се стопи, човекът в ризницата бе изчезнал и само слънцето ярко огряваше мястото му върху пясъка. Гето Дарис жезала си по костената къща, тя рухна и също изчезна. Нищо не остана от нея, освен една огромна ребрена кост, която се подаваше от земята. Той се обърна към Орм Ембар. Тука ли е Орм Ембар? Това ли е мястото? драконът отвори уста и силно изсъска. Тук, на последния бряг на света. Добре, Гет разтвори ръце, хванал в лявата черния тисов жезъл и с жест на призоваване заговори. Въпреки, че използваше езика на сътворението, Арен накрай разбра, защото това призоваване имаше сила над всички и всеки, който го чуеше, трябваше да го разбере. Призовавам те тук и сега, враг мой, пред моите очи, и в твоята плът и те заклинам в думата, която не ще бъде произнесена преди свършека на времето Ела! Но когато трябваше да изрече името на призовавания, Гет каза само: Враг мой, последва тишина, като че гласът на морето бе замлъкнал. Арен помисли, че слънцето се скри и потъмня, макар то да се издигаше високо в ясното небе. Над брега се спусна мрак, сякаш гледан през опушено стъкло. Пред самия Гет мракът стана особено гъст и беше трудно да се види каквото и да било. Можеше да се предположи, че там няма нищо, нищо върху което да падне светлината, само безформеност. И изведнъж от нея изникна човек. Същият, когато бяха видели на дюната чернокос, дългорък, жилав и строен. Сега държеше дълъг жезъл или стоманено острие, гравирано цялото с руни, и го насочи към гет, който излезе насреща му. В погледа му имаше странен израз, сякаш очите му бяха невиждащи, ослепени от слънцето. Идвам, каза той, по своя воля и по собствен път. Ти не можеш да ме призовеш върховни жрецо. Аз не съм сянка. Аз съм жив. Само аз измежду всичките съм жив. Ти се мислиш за жив, ала си умиращ, умиращ. Знаеш ли какво държа в ръката си? Жезала на сивия жрец. Онзи, който изпрати Нерегер в забвение, повелителя на моето изкуство. Но сега аз съм повелителят. И ми омръзна да си играя на дребно с тебе. При тези думи той протегна напред стоманеното острие, за да докосне гет, който стоеше като схванат и онемял. Арен бе само на крачка зад него и с цялата си воля се стремеше да излезе напред, обаче не можеше да се помръдне, не можеше дори да постави ръка върху дръжката на меча и сякаш си бе глътнал езика. Ала над Гет и Арен, високо над главите им, във вид полет се появи толовището на дракона, огромно и огнено, и с всички сили се спусна върху другия, тъй, че омагиосаното стоманено острие се заби до дръжката в беззащитните драконски гърди. Но мъжът бе съборен под неговата тежест, смазан и изпепелен. Орм Ембар се надигна отново от пясъка, изви гръбнак, изплющя скриле криле и избълва огнени съсиреци, като простена. Опита се да полети и не успя. Гибелният хладен метал беше пронизал сърцето му. Той се свлече превит от устата му кръвта, и стичаше черна, отровна и димяща. А огънят в ноздрите му гаснеше, докато те заприличаха на изпепелени ями. Драконът положи грамадната си глава върху брега. Така умря Орм Ембар, на мястото, където бе умрял прародителят му Орм, върху костите на Орм, заровени в пясъка. Ала там, дето беше повалил врага си на земята – лежеше нещо грозно и сгърчено, като тяло на паек и съхнало в собствената си паежина. То бе изгорено от дъха на страшилището и смазано от ногтите му, и все пак Арен забеляза, че се движи. Фигурата пропълзя, отдалечавайки се леко от дракона. Лицето се вдигна към тях. Нищо приятно не бе останало в чертите му, единствено разруха и старост надживяла староста. Устните бяха повехнали. Очните кухини бяха пусти, отдавна изпразнени. Тъй Гет и Арен видяха най-сетне истинското лице на своя враг. Той се извърна. Обгорените, почернели ръце се протегнаха и в тях се стече мрак, същият безформен мрак, който погълна и затъмни слънцето. Между дланите на разрушителя се очерта нещо, подобно на арка или порта, макар смътна и безформена, и през нея не се съзираше нито светлият пясък, нито морето. Само дълъг тъмен скат – който се спускаше все по-надолу в черен тунел. Нататък пое смазаната, влачеща се фигура, и когато навлезе в мрака, тя като че ли изведнъж се надигна, раздвижи се бързо и изчезна. Ела, лебанен, каза Гет, взе ръката на момчето и тръгна напред към сухата земя. 12 сухата земя. Тисовия джезъл на жреца светеше в сивия надвиснал мрак, с сребристо сияние. Погледът на Арен бе привлечен от друго треперливо движение проблясъците по острието на меча, който самият той носеше гол в ръката си. Когато със своето деяние и смърт там, на брега на Селидор, драконът разруши приковаващата магия, принцът беше изтеглил оръжието си. И тук, макар и само сянка, той бе жива сянка и носеше сянката на собствения си меч. Друга светлина нямаше. Бе като вкъсен, облачен здрач в края на ноември. Въздухът надвисваше смрачен, студен и сив, не се виждаше ясно и надалече. Арен разпозна местата от своите безнадежни сънища, но му се струваше, че е достигнал по-далеч, безкрайно по-далеч, отколкото на сън. Нищо не можеше да различи, освен, че двамата с пътника му бяха застанали на склона на един хълм и пред тях се издигаше ниска каменна стена, не по-висока от човешко коляно. Гет продължаваше да държи в дясната си длан ръката на Арен. Пристъпи напред и момчето го последва. Те прекрачиха отвъд каменната стена. Безформен, големият склон изчезна от погледа им, стопявайки се в мрака. Ала над тях, където Арен бе очаквал да съзре тежко надвиснали облаци, небето беше черно обсипано с звезди. Той се загледа в тях и сякаш сърцето му се сви вледенено в гърдите. Не беше виждал такива звезди. Те светеха неподвижни, без да трепват. Това бяха светила, които не изгряват и не залязват. Никой облак не ги скрива и никога не избледняват на слънцето. Неподвижни и дребни, те огряват сухата земя. Гет пое надолу, по отвъдната страна на хълма на битието и крачка по крачка Арен го следваше. Ужас се спотайваше у него, обаче сърцето му бе толкова решително и волята тъй непоколебима, че страхът не можа да го овладее и той не си даваше сметка за него. Усещаше го като някаква вътрешна тъга, като заключено и оковано животно. Стори им се, че дълго се спускат по склона на този хълм, но може би беше кратко, защото времето не течеше там, където не духаше вятър и звездите стояха замръзнали. Накрая стигнаха улиците на един от тамошните градове и Арен видя къщи с никога неосветявани прозорци, а на някои от входовете с помръкнали лица и празни ръце застанали мъртвите пазарните площади бяха пусти. Там никой нищо не купуваше, нито продаваше, не печелеше и не губеше. Нищо не беше нужно, нищо не се изработваше. Гет и Арен се разхождаха по тесните улички съвсем сами, макар на няколко пъти да зърваха по някоя фигура, която завиваше на другаде, далечна и едва забележима в мрачината. Първия път Арен бе готов да изтегли меча си, а Лагет само поклати глава и продължи. Тогава принцът разпозна силуета на жена, която се движеше бавно, без да се старае да им убегне. Всички, които видяха, малобройни, понеже мъртвите са много, но земята им е голяма. Стояха неподвижно или мудно, безцелно се шляеха. Не се забелязваха белези от рани по тях, каквито имаше образът на Ерет Агбе, призован на дневна светлина в лобното му място. Тук те не носеха и следите на никаква болест. Бяха цялостни, излекувани, облегчени от болката и от живота. Не бяха отблъскващи, както се боеше Арен, не бяха страшни, както си мислеше. Лицата им бяха спокойни, освободени от гняв и желание и в сенчестите им очи нямаше надежда. На место боязан у Арен се надигна огромно съчувствие и ако отдолу все пак се тееше някакъв страх. Той бе не за него самия, ами за всички хора. Защото видя майка и дете, които бяха умрели заедно и оставаха заедно в земята на мрака. Но детето не тичаше, нито плачеше, и майката не го държеше, даже не го поглеждаше. А онези, които бяха загинали от любов, се разминаваха по улиците. Гранчарското колело бе неподвижно, станат празен, печката, студена. И песента, замлъкнала. Мрачни улици между мрачни къщи се простираха безконечно и те бродеха из тях. Звукът от стъпките им бе единствения чум. Беше студено. В началото Арен не усети този студ, обаче той пропълзя в душата му, която тук бе и негова плът. Чувстваше страхотно изтощение. Бяха изминали толкова дълъг път, защо да продължават, мислеше си момчето и взе да изостава. Внезапно Гет спря, и се обърна към един мъж, застанал на кръстопътя между две улици. Той бе висок и строен. Арен си помисли, че е зървал някъде лицето му, но не успя да си спомни къде. Гет му заговори. И това беше едничкият глас, който наруши тишината, откакто бяха прекрачили каменната стена. О, Торион, приятелю, как дойде тук, магиосникът разтвори ръце към повелителя на призоваването от Роук. Торион не направи никакъв ответен жест стоеше неподвижен, с неподвижно лице. Ала сребристата светлина от жезала на Гет потъна дълбоко в засенчените му очи, като хвърли лек проблясък в тях или го отрази. Гет взе ръката, която не се протегна към него и продължи. Какво правиш тук, Торион? Ти още не принадлежиш на това царство. Върни се, аз последвах безсмъртния. И загубих пътя. Гласът на призователя бе тих и глух като на човек, говорещ на сън. Нагоре, към стената, каза Гет, и посочи пътя, по който двамата сарен бяха дошли. Дългата, тъмна, наклонена улица. При тия думи лицето на Торион трепна, сякаш у него нахлу надежда, като нетърпимо пробождане на сабя. Не мога да открия пътя, повелителю, не мога да открия пътя, повтори той. Може би ще го откриеш, рече Гет, прегръщайки го. И те продължиха нататък. Торион остана на пресечката зад тях. Както вървяха, на Арен се струваше, че в този безвременен мрак наистина няма нито напред, нито назад, нито изток, нито запад. Нямаше никакъв път. Съществуваше ли начин да се излезе? Той си спомни как се бяха придвижвали по хълма, все надолу, на където и да се обърнеха. И в мрачния град улиците само се спускаха, тъй че за да се върнат до каменната стена, трябваше постоянно да се изкачват и не иде на върха на хълма, биха я намерили. Обаче те не се обърнаха. Продължаваха да вървят един до друг. Дали той следваше гет или го водеше, излязоха извън града. Царството на неизброимите мъртви беше празно. Ни дърво, ни трън, ни стръкче трева не растеше в тая каменна земя под неугасващите звезди. Хоризонт нямаше, понеже окото не можеше да вижда толкова надалеч в тъмнината. Но в дълъг участък пред тях небето бе изпразнено от ситните неподвижни звезди и това беззвездно пространство бе назъбено като планинска верига. Докато вървяха, очертанията ставаха все по-ясни. Високи върхове, незасегнати от дъжд и ветрове, без сняг, който да проблясва на светлината на звездите. Бяха съвсем черни. Тази гледка вля безотечност в душата на Арен. Той отмести взор, ала вече ги бе видял, разпознаваше ги и те отново привличаха погледа му. Всеки път, щом ги зърнеше, усещаше хладна тежест в гърдите и едва не губеше самообладание, но продължаваше да крачи все надолу, защото земята чезнеше и се снишаваше към планинските подножия. Най-накрая попита, повелителю, какво е? Принцът посочи към планините, без да довърши. Гърлото му бе пресъхнало. Те граничат със света на светлината, отвърна Гет, както каменната стена. Единственото им име е болка. През тях минава път, който е забранен за мъртвите. Не е дълъг, обаче е горчив. Жаден съм, едва промълви Арен, а приятелят му отговори. Тук отоляват жаждата с прах. И те продължиха нататък. На Арен му се стори, че спътникът му леко е забавил походката си и от време на време се колебае. Самият той не изпитваше колебание. Макар че го налягаше още по-голяма умора, трябваше да вървят все по-надолу, все по-натам. И те вървяха. Понякога преминаваха през други градове на мъртвите, чието тъмния главати покриви се очертаваха на фона на звездите, застинали завинаги отгоре. След градовете отново идваше пуста земя, където нищо не растеше. Щом излезеха от някой град, той потъваше в мрака. Нищо не се виждаше напред или назад, освен планините, които все повече се приближаваха и се извисяваха пред тях. От дясната им страна чезнеше безформеният склон, както тогава, колко отдавна беше, когато прекосиха каменната стена. Какво има нататък? Промърмори Арен, защото бе закопнял за човешка реч, но жрецът само поклати глава, не зная, това е може би един безкраен път, натам, накъдето отиваха, наклонът сякаш още повече се смаляваше под краката им земята, рязко скриптеше като пясък. Обаче те крачеха неотклонно. И Арен вече съвсем не мислеше за той, как ще се завърнат. Нито пък за спиране, макар да беше много уморен. Опита се в един момент да освети слепия мрак, изтощението и ужаса у себе си смисъл за своя роден дом. Ала не успя да си спомни, как изглежда светлината на слънцето, нито лицето на майка си. Нищо не можеше да се направи, само да се върви напред и той вървеше, усети под стъпалата си края на земята, а гет до него се колебаеше. После и жрецът спря. Дългото спускане беше свършило. Това бе финалът. Нямаше път напред. Нямаше нужда да продължават. Бяха в долината пред самите планини на болката. В подножието им имаше скали и около тях. Големи обли камъни, твърди като шлака, сякаш тази тясна до очинка, бе пресъхналото корито на някогашна река, или в твърден огнен поток от вулканите, които извисяваха своите черни, безмилостни върхове в небето. Неподвижен, Арен стоеше там, в мрака на тясната долина, и също тъй неподвижен, Гет беше застанал до него. Те приличаха на мъртвите, лишени от смисъл, втренчени в нищото, безмълвни. Арен си каза с малко страх. Дойдохме твърде далеч, сега това не изглеждаше особено важно. Гет даде глас на мислите му. Стигнахме доста далеч, за да се върнем. Гласът му бе тих, но ехото му не бе напълно заглушено от огромната мрачна пустош, която ги заобикаляше, и Арен леко се стресна. Нима не бяха слезли до тук, за да срещнат оногова, когато търсеха? В мрака някой произнесе: Дойдохте твърде далеч. Арен му отвърна: Само твърде далеч е достатъчно. Достигнахте сухата река, каза гласът. Не можете да се върнете обратно до каменната стена. Не можете да се върнете обратно в живота. Не по същия път, рече Гет в тамата. Арен едва го виждаше, макар да стояха един до друг, защото планините пред тях скриваха половината звездно небе и изглеждаше, че коритото на сухата река бе самият мрак. Но ние ще узнаем твоя път. Не се чу никакъв отговор. Тук се срещаме като равни. Ако си сляп, коп, то знай, че сме тук в тъмното пак не се чу отговор. Тук ние не можем да те нараним, нито да те убием. От какво се страхуваш? Не се страхувам от нищо. Изрече гласът в тъмнината. И после бавно, в слаб проблясък на светлина, като този, който понякога блещукаше около жезала на магиосника, мъжът се появи малко над Гет и Арен сред огромните смътно очертани каманаци. Беше висок, с широки рамене и дълги ръце, както оная фигура – дето им се бе явила на дюната, на брега на Селидор, но по-стар. Косата му бе бяла и гъста над високото чело. Така изглеждаше духът му в царството на мъртвите, необгорен от огъня на дракона, неосъкатен. Ала не беше цялостен. Очните му кухини оставаха празни. Не се страхувам от нищо. От какво може да се страхува един мъртвец? Той се разсмя. Звукът на гласа му отекна толкова фалшив и неестествен там, в тясната каменна долина сред планините, че за миг Арен почувства как се задушава. Принцът се хвана за меча си и продължи да слуша. Не зная от какво може да се страхува мъртвецът, отвърна Гет. Положително не от смъртта, и все пак изглежда, ти се боиш от нея. Затова си намерил начин да я избегнеш. Наистина, аз съм жив. Моето тяло е живо. Не съвсем, отвърна сухо жрецът възрастта може да се прикрие с иллюзия, но Орм Ембар не бе нежен към това тяло. Аз мога да го излекувам. Знае тайни за лечение и подмладяване, които не са иллюзии. За какъв ме вземаш? Само защото те наричат върховен жрец, ти ме смяташ за селска баячка. Мене, който сред всички магиосници единствен открих пътя към безсмъртието, до сега не открит от никого, а може би не сме го търсили, каза Гет. Търсили сте го, всички сте го търсили, обаче не сте смогнали да го намерите. Зато и сте измислили дълбоко мъдрени слова за съдбата, която трябва да се приема, за хармонията на равновесието на живота и смъртта. Но това са само думи, лъжи, предназначени да скрият вашия провал, да потулят страха ви от смъртта. Кой не би живял вечно, ако можеше, а аз мога. Аз съм безсмъртен. Постигнах онова, което вие не успяхте. Ето защо съм ваш Господар. И ти го знаеш. Искаш ли да разбереш как го направих върховни жрецо? Да, искам. Коп пристъпи напред. Арен забеляза, че макар да нямаше очи, той не се държеше съвсем като сляп. Изглежда, усещаше твърде точно къде стояха Гет и Арен и долавяше присъствието и на двамата, въпреки че не извърна нито веднъж глава към принца. Сякаш притежаваше магическо второ зрение, подобно на онова, което имат духовете и привиденията – Нещо помагащо им да се ориентират, без да виждат истински. Отидох в Паун, обърна се той към Гет, след като в своята горделивост ти помисли, че си ме унизил и си ми дал урок. О, ти наистина ми даде урок, обаче не онзи, който си въобразяваше. Там аз си казах: Ето че видях смъртта и няма да я приема. Нека цялата глупава природа следва своя глупашки ход, ала аз съм човек по-виш от природата. По-добър от нея. И няма да вървя по този път, няма да изменя на себе си. Взел това решение, пак отгърнах Пълнийския завет, но там намерих само намеци и бращолевие за онова, което ми трябваше. И аз го съставих наново, пресътворих го и създадох заклинание. Най-великото, което някога е било създавано. Най-великото и последното. И създавайки това заклинание, ти умря. Да, умрях. Имах смелостта да умра, за да открия оно и което вие. Страхливците, не успяхте. Пътя, извеждащ обратно от смъртта, аз отворих вратата, която е стояла заключена от началото на времето. И сега гидвам тук свободно и свободно се връщам в света на живите. Единствен между хората, единствен във времето, аз съм господар на двата свята. Вратата, която отключих, е отворена не само тук, но и в съзнанието на живите, в глабините и непознати кътчета на техните същества, където всички сме едно в мрака. Те знаят това и идват при мен. Мъртвите също са принудени да ми се подчиняват, всички мъртви, защото аз не съм загубил магическите умения на живите. Те трябва да се прехвърлят през каменната стена, когато им заповядам. Всички души, господари, магиосници, надменни жени. По моя заповед, трябва да преминават от сам или от татък, от живота към смъртта, и от смъртта към живота. Всички са длъжни да вървят след мен, и живите, и мъртвите. След мен, който преминах в смъртта и останах жив. Къде идват при теб, коп? На кое място се намираш? Между двата свята. Но това значи нито в живота, нито в смъртта. Какво е животът, коп? Власт. Какво е любовта? Власт. Повтори, непоколебимо слепият, като присвира мене. Какво е светлината? Мрак. Какво е твоето име? Аз нямам име. Всички в тази земя носят истинските си имена. Кажи ми тогава твоето. Казвам се Гет. А ти? Слепият се поколеба и отвърна. Коп. Това бе името, с което те наричаха. Какво е станало с истинското ти име? С истинската ти същност. В Паун, където умря, ли я е остави? Твърде много си забравил, о господарю на двата свята. Забравил си светлината и любовта, и собственото си име. Сега обаче притежавам Твоето и имам власт над Тебе, Върховни жрецо Гет. Гет, който приживе беше Върховен жрец. Моето име няма да ти е от полза, каза Гет. Над Мене ти нямаш никаква власт. Аз съм жив човек. Тялото ми лежи на брега на Селидор, под слънцето, върху топлата земя. А когато това тяло умре, аз ще бъда тук, ала само по име, само като сянка. Нима не разбираш, ти, който си повикал толкова сенки от мъртвите, който си призовавал толкова духове на загинали, дори и на моя повелител Ере Такбе, най-мъдрия измежду всички ни, не разбрали, че и той, даже и той е само сянка и име, неговата смърт не прави живота по-малко значим. Нито самия него. Той е там, там, не тук. Тук няма нищо, само прах и сенки. Там той е в земята и светлината, в полета на орела и в зеленината. И всички, които са умрели някога, продължават да живеят. Те се прераждат безконечно и не ще дойде краят им. Всички освен теб, защото теб няма да те споходи смъртта. Ти си се лишил от нея и си се лишил от живота, за да спасиш себе си. Себе си. Своето безсмъртно аз. Какво е то? Кой си ти? Аз съм си аз. Моето тяло няма да се разложи и да умре. Живото тяло изпитва болка коп. Живото тяло старее, умира. Смъртта е цената, която плащаме, за да сме живи и за да съществува животът. Аз няма да я платя. Аз мога да умра и в същия миг отново да оживея. Не мога да бъда убит, безсмъртен съм. Единствен аз съм аз завинаги. Кой си ти тогава? Безсмъртният. Как се наричаш? Кралят. Кажи моето име. Чу го само преди минута произнеси го. Ти не си истински. Нямаш име. Съществувам единствено аз. Ти съществуваш без име и без форма. Продал си земната зеленина, слънцето и звездите, за да съхраниш себе си. Но ти нямаш същност. Продал си само себе си. Дал си всичко, за да получиш едно нищо. И сега искаш да смучеш света, светлината и живота, които си загубил, та да запълниш това нищо. Обаче то не може да бъде запълнено всички земни песни и всички небесни звезди не могат да запълнят празнотата, която зее от теб. Гласът на Гет отекваше твърд като стомана там, в хладната долина, в подножието на планините, и слепият се сви, сякаш да се предпази от него. Вдигна лице и бледата звездна светлина го озари. Изглеждаше разплакан, ала нямаше сълзи, защото нямаше очи. Остата му се отваряше и затваряше, пълна с мрак, но от нея не долитаха слова, а само някакво стенание. Накрая пророни една дума, като едва я изговори през разкривените си устни. И тази дума беше живот, бих ти дал живот, ако можех, коп. Обаче не мога. Ти си мъртъв, но мога да ти дам смърт. Не, високо простена слепият и пак повтори. Не, не, падна долу, превито от ридания, макар бузите му да оставаха сухи като каменистото речно корито. Където течеше единствено мрак и никога вода. Не можеш, никой не може да ме освободи. Аз отворих вратата между двата свята и не мога да я затворя. Никой не може да я затвори. Тя никога вече няма да се затвори. Тя влече, влече ме. Трябва да се върна при нея. Трябва да мина през нея и да се върна обратно тук, в пръха и студа в мълчанието. Тя ме засмуква. Не мога да си отида от нея. Не мога да я затворя. Накрая ще погълне цялата светлина на света. Всички реки ще заприличат на сухата река. Няма сила, която да затвори вратата, която отворих аз. Много странна бе тази смесица от отчаяние и мъст, от суета и ужас, звучаща в думите му. "Къде е тя?" попита кратко Гет. "Натам, не е далеч. Можеш да стигнеш до нея, но не ще успееш да сториш нищо. Не можеш да я затвориш, дори да вложиш цялата си сила в това действие." няма да бъде достатъчно. Нищо не ще бъде достатъчно. Може би, отвърна Гет. Ти си избрал отчаянието, ала помни, че ние още не сме направили този избор. Заведи ни там. Слепият вдигна лице, върху което бе изписана борбата между страха и омразата. Омразата надделя. Няма да го сторя, каза той. При тези думи Арен пристъпи напред и рече. Ще го сториш. Слепият замръзна на мястото си обкръжаваше ги хладното безмълвие. Мракът на царството на мъртвите обкръжаваше думите им. Кой си ти? Името ми е Лебанен. Гет заговори. Щом наричаш себе си крал, не можеш ли да разпознаеш кой стои пред тебе? Коп отново остана напълно безмълвен. После, дишайки тежко, произнесе. Но той е мъртъв. Вие сте мъртви. Не можете да се върнете обратно. От тук няма излизане. Вие сте хванати в капан докато говореше, слабото сияние около него се стопи и те чуха как той се обърна и бързо потъна в тамата. Освети пътя ми, повелителю, извика Арен и Гет, издигна жезела си над главата му, тъй, че бялата светлина разцепи стародавния мрак, пълен с сенки и скали. Между тях бързаше високата, приведена фигура на слепеца, която се катереше нагоре по коритото на реката със странна, невиждаща, непоколебима походка. Принцът го последва с меч в ръка. След него тръгна Гет. Скоро Арен изпревари своя другар и светлината стана много слаба, препречвана от камъните и завоите на речното корито. Но шумът от крачките на коп и усещането за неговото присъствие бе достатъчен пътеводител. Той изостана с увеличаването на наклона, вече беше по-близо. Те се изкачиха по стръмна клисура, задръстена от каменни късове. Сухата река, стеснявайки се към началото, се виеше между отвесни брегове. Скалите трополяха под краката и ръцете им, защото се налагаше да се катерят пълзешком. Арен Долович е дошъл краят на теснината, втурна се с огромен скок към коп, хвана ръката му и го задържа. Там, сред нещо като скален басейн, широк 5-6 стъпки, който вероятно е бил езеро, ако тук някога е имало вода над него личеше урва от скали и каманаци, а сред тях се чернееше дупка, изворът на сухата река. Коп не се опита да се отскубне от него. Стоеше напълно неподвижен, докато приближаващата светлина от жезъла на Гет озаряваше сляпото му лице, извърнато към Арен. Това е мястото. Изрече той накрая с подобие на усмивка върху устните. Това е мястото, което търсите. Виждате ли го? Тук можете да се преродите. Трябва само да ме последвате ще получите безсмъртен живот. И ние ще царуваме заедно. Арен погледна сухата, тъмна дупка, извора от прах, средището, където една мъртва душа, пропълзяла в пръста и мрака, се раждаше отново мъртва. Стори му се отвратително и с пресипнал глас, борейки се с ужасното гадене, той произнесе «Нека се затвори, да се затвори», каза Гет, който стигна до тях. Ръцете и лицето му излъчваха светлина, сякаш беше звезда, паднала в безконечната нощ. Сухият извор, вратата заеше отворена пред него. Бе широка и куха, но дълбока или плитка, не можеше да се определи. В нея нямаше нищо, където да кацне светъл лъч, който да зърнат очите. Бе празна. През нея не минаваше светлина, нито мрак, нямаше живот, нито смърт. Тя беше нищото. Път, който не извежда никъде. Гет вдигна длани и произнесе нещо. Арен продължаваше да държи ръката на коп. Слепецът се бе облегнал с другата си ръка върху една канара. И двамата стояха неподвижно, приковани от заклинанието. Цялото си умение, придобивано през живота, всичката пламенна страст на сърцето си вложи Гет, за да затвори тази врата, да възвърне отново целостта на света. И под властта на гласа, и жестовете му скалите с усилие се задвижиха една към друга, за да се съединят, да се срещнат и се доближиха, но в същото време светлината все повече отслабваше, гаснеше от ръцете и лицето му, гаснеше от тисовия жезъл, докато по него остана само бледо сияние. На това мъждукане, Арен, видя, че вратата е почти затворена. Слепият усети как скалите се задвижват изпод ръката му, как се съединяват и почувства, че го напускат изкусността и мощта, чезнат, губят се. Той внезапно изкрещя. Не! Отскубна се от Арен, хвърли се напред и сграбчи Гет в мощна, сляпа хватка. Повали го под тежеста си и здраво сключи пръсти около шията му, за да го удуши. Тогава момчето вдигна меча на серият и с всички сили стовари острието му право върху приведения врат с пластена коса. Духът на живия притежава сила в света на мъртвите, а сянката на неговия меч – острота. Той отвори огромна рана, пробождайки гръбнака на коп. Рук на черна кръв, осветена от сиянието на меча но безполезно е да убиваш мъртвеца, а пък коп бе мъртъв, мъртъв от години. Раната се затвори, поглъщайки кръвта си. Слепият се изправи в цял ръст и протегна дългите си ръце към арен с лице, сгърчено от ярост и омраза, сякаш едва сега беше разбрал, кой е истинският му враг и съперник. Ужасно бе това съживяване след смъртоносния удар, тази невъзможност да умреш, толкова по-ужасно бе от всяка смърт, Чоарен лум на безумен гняв и като вдигна меча си, той отново го стовари с страшен напречен удар. Коп падна с разцепен череп и лице, оплискано с кръв, а лапринцът веднага се спусна отгоре му, за да удари пак, преди раната да се затвори, да удря, докато убие. До него Гет, който се опитваше да се изправи на колене, произнесе някаква дума. Чувайки неговия глас, Арен се сепна, сякаш нечия ръка спря меча му слепият, който беше почнал да се надига, също замръзна. Гет застана на крака, като леко се олюляваше. Когато успя да се задържи прав, върховният жрец се обърна към скалите. «Бъдете съединени», – произнесе той с ясен глас. Жезълът му очерта с огнени линии в процепа между камъните един знак – руната Агнен, руната на края, която затваря пътищата и се изписва върху капака на ковчезите и тогава проломът изчезна, стопи се кухината сред мрачните скали. Вратата се затвори. Сухата земя потрепера под нозете им, силен гръм разтърси празното, неизменно небе и постепенно отзвуча. Със слово, което не ще бъде изречено до края на времето, те призовах. Със словото, изречено при сътворението, сега те пускам на свобода. Върви свободен. И като се наведе над проснатия в краката му слепец, Гет прошепна нещо в ухото му, скрито под бялата спластена коса. Коп се изправи. Бавно се озърна наоколо си прогледнал. Видя Арен после жреца. Не каза нито дума, но продължително стоя тренчен, в тях стъмните си очи. Неговото лице не изразяваше гняв, нито омраза, нито тъга. Обърна се полека, пое надолу по коритото на сухата река и не след дълго се скри от погледа. Светлината бе угаснала от джезала на Гет и от лицето му, той стоеше, потънал в мрак. Щом Арен се приближи, магиосникът хвана ръката му, за да се задържи прав. Внезапно го разтърси глухо ридание. Всичко свърши, промълви той. Бе сторено. Да, сторено бе, скъпи повелителю. Трябва да вървим. Да, да се връщаме от дома. Гет изглеждаше объркан и изтощен. Последва Арен надолу по речното корито, пристъпяйки бавно и с усилие сред камъните и скалите. Арен го изчакваше, когато бреговете на сухата река се снижиха и наклонът не бе така страмен. Принцът се насочи към пътя, по който бяха дошли дългия, безформен склон, извеждащ нагоре в мрака. След той се обърна. Гет нищо не каза. В момента, когато спряха, той се беше свлякал върху една канара от лава, преистощен, обвесил глава. Арен бе разбрал, че пътят, по който се движеха, се затваряше след тях можеха да вървят само напред. Трябваше да изминат целия склон. Дори твърде далеч не е достатъчно, помисли си момчето. Погледна черните върхове, студени и безмълвни на фона на застиналите звезди, ужасяващи. И още веднъж, онзи потаен, ироничен глас, у него безмилостно заговори. Насред път ли ще спреш, лебанен, той отиде до гет и нежно му рече. Трябва да продължим, повелителю. Жрецът не отвърна, но се изправи. Струва ми се, че трябва да вървим през планините. По твоя път, момчето ми, дрезгаво прошепна Гет. Помогни ми. И те се закатериха по билото от прах и шлака. Арен крепеше приятеля си доколкото можеше. Пълен мрак обвиваше ратлините и склоновете и принцът трябваше да опипва пътя, тъй, че му беше трудно да подкрепе Гет. Тежко, непосилно се вървеше, ала още по-тежко стана нагоре по стръмното. Коравите скали даряха ръцете като на зъбено желязо, а ставаше и студено, все по-студено към върха. Мъчително бе да докосваш тази земя. Тя пареше като жив въглен, сякаш отдолу гореше огън. Обаче въздухът бе мразовит и мрачен. Нямаше ни звук, ни вятър. Острите скали се ломяха под нозете им и сплъзваха се изпод ръцете. Черни отвесни бяха хребетите, бездните наоколо тънеха в сляп мрак долу зад гърба им чезнеше царството на мъртвите. Горе над тях се извисяваха върхове до звездите. И нищо не се помръдваше надлъж и шир из тези черни планини, освен двете смъртни души. Гет често се препъваше и от преумора губеше почва под краката си. Дишаше все по-трудно и когато ожулваше длани в скалите, се задъхваше от болка. Сърцето на Арен се свиваше, щом дочуеше стенанията му. Опитваше се да го задържи да не падне. Но пътеката често бе твърде тясна, за да вървят един до друг. И момчето минаваше напред и търсеше местата, където да стъпват. Ала накрая, на високия склон, стигащ до звездите, магиосникът се подхлъзна, свлече се и повече не стана. Повелителю, коленичи до него Арен и изрече името му Гет. Той не се помръдна, нито проговори. Принцът го взе на ръце и го понесе по стръмнините. Най-сет не стигна до някакво равно пространство. Положи тялото на жреца и падна до него изтощен. Целият в болки загубил всяка надежда. Това бе пределът между двата черни върха, към който се беше стремил. Това бе проходът, финалът. Накрая на равното се издигаше ръбът на една скала. И отвъд нея цареше вечен мрак. А ситните звезди висяха неподвижни в черната бездна на небето. Издражливостта може да надживее надеждата. Когато събра сили, той упорито запълзя напред, надзърна отвъд ръба на мрака. И под него, току отдолу, видя брега с цвят на слонова кост, белите и кехлибарени вълни, които се издигаха и разбиваха с пяна в пясъка, а над морето, слънцето, залязващо в златна омара. Арен погледна назад към тамата. Върна се повдигна гет, колкото можа, и пое с усилие нататък до тогава, докато не можеше повече. Скоро всичко свърши, жаждата и болката, и мракът, и светлината на слънцето, и шумът на развълнуваното море. 13. Камъкът на болката Когато Арен се събуди, гъста мъгла скриваше морето, дюните и хълмовете на Селидор. Вълните с глух хромон се надигаха от мъглата и с шепот се връщаха обратно в нея. Имаше прилив и крайбрежната ивица бе много по-тясна, отколкото когато стъпиха тук за първи път. Дантелите от пяна по края на всяка вълна галеха отпусната лява ръка на гет, който лежеше проснат с лице върху пясъка. Косата и облеклото му бяха мокри, а дрехите на Арен прилепваха ледени към тялото му, сякаш морето го бе обляло поне веднъж. Нямаше и следа от мъртвото тяло на коп. Може би вълните го бяха отнесли навътре във водата но извърнеше ли глава, Арен виждаше зад себе си в мъглата огромното смътното ловище на Орм Ембар, приличащо на разрушена крепост. Той се изправи, целият треперейки от студ. Едва стоеше на нозе, замръзнал, замаян от слабост, каквато те наляга, когато дълго си лежал обездвижен. Заклатушка се като пиян, що му владя краката си, отиде до гет, и го придърпа по пясъка малко по-далеч от вълните, обаче той беше всичко, което успя да направи. Гет му се струваше много студен и много тежък. Той го бе пренесъл през границата от смъртта към живота, ала може би на празно. Долепи ухо до гърдите му, но не можеше да спре треперенето на крайниците и тракането на зъбите си, за да долови ударите на сърцето му. Стана и затъпка на едно място, за да се стопли, а сетне, тътрийки крака като старец, взе да дири вързопите. Бяха ги оставили до малък поток, който се спускаше от хребета на хълма, още отдавна, когато наближиха къщата от кости. Сега затърси това поточе, понеже в ума му имаше само една мисъл. Вода, прясна вода. Потокът се изпречи пред него съвсем неочаквано, вид и разклонен сякаш сребърно дърво по пясъка към морето. Той се свлече на земята и пис лице, потопено във водата, с ръце, потопени във водата, поглъщайки я с цялата си душа и тяло. Накрая се изправи и съзря отсреща огромен дракон. Беше надвесил почти над него главата си с цвят на желязо и ръждиво червени петна около ноздрите, очните кухини и челюстите. Ноктите му се впиваха дълбоко в мекия влажен пясък край потока. Свитите криле едва-едва се виждаха, подобни на платна, а краят на тъмното му тяло се губеше в мъглата. Не помръдваше може би стоеше там от часове от години от векове. Бе като излят от метал, изваен от скала, А очите, в които не се осмеляваше да погледне, очите, приличащи на мазни кръгове върху вода, на жълтеника в дим зад стъкло, прозрачните, дълбоки, златисти очи наблюдаваха Арен. Нищо не можеше да се направи. Той се вдигна на крака. Ако страшилището реши, ще го убие. Ако ли не, ще помогне на Гет, в случай, че може да му се помогне. Принцът пое нагоре край малкия поток, за да търси вързопите. Драконът не предприе нищо. Седеше неподвижно и наблюдаваше. Арен откри вързопите, напълни с вода меховете и се върна по пясъка при Гет. Отдалечил се едва на няколко крачки от потока, драконът изчезна в гъстата мъгла. Арен даде на Гет да пие, обаче не можа да го повдигне. Жрецът лежеше отпуснат и студен главата му тежко се оброни върху ръката на момчето. Мургавото му лице бе посивяло, носът, скулите и отдавнашните белези рязко се очертаваха. Тялото също изглеждаше отслабнало и догарящо, полумъртво. Арен седна върху влажния пясък, положил главата на приятеля си върху своите колене. Мъглата ги обви в мек, смътен пашкул, който се избистреше над тях. Там някъде беше мъртвото ловище на Ормен бар, а живият дракон ги чакаше край потока на един друг бряг на Селидор стоеше лодката взор, изпразнена от всякакви провизии. И по-нататък, на изток, морето. Отдалечени бяха може би на 300 мили от най-близката земя на западния разлив и на хиляда от вътрешно море. Това бе твърде далеч. Фенлат обичаха да казват «Далеч, колкото до Селидор легендите и приказките, които разказваха на децата, започваха така. Някога, много отдавна, отдавна, колкото цялото време и далеч, далеч, колкото до остров Селидор, живял един принц. Той самият бе принцът, но всичко в легендите само започваше така, а за него тук свършваше. Не беше сломен. Въпреки умората на тревогата за другаря си не изпитваше горчивина или съжаление, ала нямаше какво повече да се направи. Всичко бе направено. Когато силите му се възвърнаха, реши да се опита да хване риба с въдицата, която лежеше във вързопа му защото, щомото ли жаждата си, започна да изпитва мъчителен глад, а пък всичката храна бе свършила с изключение на един корав хляб. Него щеше да пази, понеже като го размекне във вода, би могъл да нахрани гет. Само това му бе по силите. Всичко по-нататък изглеждаше неясно, обвито в сянка. Той прерови джобовете си, така както седеше с гет на колене в мъглата, за да види дали няма да открие някакъв полезен предмет. В единия джоб на дрехата си напипа нещо кораво и островато. Извади го и го огледа задачен. Беше малко камъче, черно, поресто и твърдо. Едва не го захвърли, но сет не усети колко ръбесто бе то в дланта му, колко яко и парещо и колко тежко и разбра какво представляваше. Скален отломък от планините на болката. Беше се търкунал в джоба му, когато се е катерил нагоре или когато е пълзял по ръба на предела с гет, задържав в ръка този вечен спомен, камъка на болката. Стисна го в юмрук, запази го. После се усмихна с усмивка тъжна и радостна, познал за първи път сам в живота си, без ничи и похвали, тук, на края на света, победата. Мъглите се раздвижиха и изтъняха. Далеч отвъд тях се проведя слънцето над открито море. Дюните и хълмовете се явяваха и чезнеха, безцветни и оголемени под воалите мъгла. Слънчевата светлина огря тялото на орменбар, величествено в своята смърт. Драконът с желязно-черен цвят се бе свил неподвижно на отсрещния бряг на потока. Следобед слънцето стана ясно и топло и прогори последните останки от мъглава въздуха. Арен свали мокрите си дрехи, остави ги да се сушат и тръгна гол, препасан само с меча си. Остави и одеждите на Гет да съхнат на припек. Но макар че топлината го обгръщаше лековита и опоителна, и бе огрян от слънце, Гет продължаваше да лежи неподвижен. Чу се звук като отстържене на кръстосани шпаги. Драконът с метален цвят се надигна на кривите си крака. Раздвижи се и прекоси потока, влачейки по пясъка дългото си тяло с глух съсък. Арен зърна гънките на раменните му стави и шипестата броня, прорязана от белези като ризницата на Еретък Б, съзря по жълтелите притъпени зъби. Във всичко това, както и в уверените тежки движения, в дълбокото му, внушаващо страх спокойствие, той видя знака на възрастта, на преклонната възраст, на безпаметните години. И когато драконът спря на няколко стъпки от магиосника, Арен застана помежду им и попита на хардийски, защото не знаеше древната реч: Ти ли си, Калесин? Нито дума не пророни страшилището, но като че ли се усмихна. После, навеждайки огромната си глава с опъната напред шия, погледна към Гет и произнесе името му. Имаше могъщ и мек глас, дъхът му напомняше ковашка пещ. Проговори още веднъж и още веднъж и на третия път жрецът отвори очи. След малко се опита да се повдигне и да седне, ала не успя. Арен коленичи до него и го подкрепи. Тогава Гет промълви. Калесин. Сенванисен Арролк. Нямаше повече сила след тези думи. Отпусна глава на рамото на Арен и притвори клепачи. Драконът не отвърна нищо. Той се сви както преди, без да помръдва. Мъглата отново прииждаше, забувайки слънцето, което се спускаше над морето. Принцът се облече и зави Гетс на металото. Отливът бе последван от нов прилив и той реши да пренесе спътника си върху по-сухи Дюни, защото почувства, че силите му се възвръщат. Но когато се наведе да вдигне гет драконът протегна люспестия си крак и почти го докосна. Кръкът притежаваше четири извити ногти и един заден шип, какъвто имат петлите, обаче този беше челичен, дълъг колкото острието на коса. Собриост и драконът като януарски вятър в замръзнали тръстики. Остави повелителя ми на мира. Той спаси всички ни, жертвайки силата и може би живота си. Остави го на мира. Арен говореше разпалено и властно бе твърде потиснат, преизпълнен от оплаха и ужас, беше му дошло до гуша и искаше да се отърве от него. Разгневен бе на дракона заради огромните му размери и мощ, заради несправедливото му преимущество. Бе видял смъртта, беше вкусил смъртта и никаква заплаха нямаше власт над него. Старият дракон Калесин го изгледа със своето продълговато, ужасно, златисто око. Неизмерими векове, се таяха в дълбините на това око. Утрото на света светеше на дъното му. Макар да не срещна този поглед, Арен го усещаше отправен към себе си, дълбок, нежен и до някъде весел. Аро Собриост, рече страшилището, издураш си ноздри, тъй че стаеният, задушен огън в тях просветна. Принцът бе прихванал с ръка раменете на Гет, за да го повдигне, когато Калесин го спря с движението си, и сега Гет извърна леко глава, и прошепна. Той казва, качи се тук, Арен остана известно време неподвижен. Всичко това беше глупост. Но пред очите му бяха огромният ногтест крак, прострян, за да стъпят на него и по-нагоре гънката на лакътя, а още по-нагоре издаденото рамо и мускулатурата на крилото, започващо от плешката. Четири стъпала като на стълба. И там, току пред крилете и първия твърд като желязо шип на гръбначната броня, в глъбнатината на шията оставаше място, колкото да седнат двама души. Стига да бяха луди, загубили всяка надежда и разсъдък. Качи се, произнесе Калесин на речта на сътворението. Принцът стана и помогна на приятеля си да се изправи. Гет държеше главата си вдигната и воден от ръката на Арен, се изкатери по тези странни стъпала. Двамата се настаниха в извивката на грубоватия врат на дракона. Момчето седна отзад, готово да подкрепи Гет при нужда и двамата почувстваха как ги облъхва благотворна топлина, като топлината на слънцето, там, където се докосваха до кожата на дракона. Животът гореше огнен под твърдата сякаш желязо броня. Арен забеляза, че бяха забравили тисовия жезъл на жреца полузаровен в пясъка. Морето се опитваше да го отнесе. Той тръгна да слиза, за да го вземе, но Гет го спря. Остави го, лебанен. Аз отдадох цялата си магическа сила край сухия извор. Вече не съм магиосник. Калесин се обърна и ги погледна отстрани. Древен смях се четеше в погледа му. Дали беше мъжки или женски дракон, не можеше да се каже. Какво мислеше, също не можеше да се узнае. Крилете му бавно се разпериха. Не бяха златни като на Орм Ембар, ами червени, тъмно червени като ръжда или кръв, като пурпурната коприна на лорбанари. Драконът издигна внимателно тези подобия на платна, за да не събори немощните си пътници. Предпазливо се сви и скочи подобно котка във въздуха, а пурпурните му криле заплющяха и ги понесоха отвъд мъглите, стелещи се над Селидор. Калесин загреба вечерния въздух, извисе над открито море и полетя на изток. В средата на лятото над остров Ули бе забелязан огромен дракон, който летеше ниско. След той го видяха над Осидаро и северно от Онтуего. Макар че драконите всяват паника у населението от Западния разлив, което твърде добре ги познава, след като това страшилище отлетя и местните хора напуснаха укритията си, съзрелите го казаха: Не всички дракони са мъртви, както мислехме. Може би и не всички магиосници са мъртви. Полетът му бе прекрасен и величествен. Изглежда, че е най-старият от всички дракони. Никой не видя къде кацна калесин. По тия далечни острови имаше гори и диви хълмове, рядко посещавани от човек, където дори спускането на едно чудовище може да остане незабелязано. Но на 90-те острова се вдигнаха писъци и олелия. Мъжете гребяха с лодките на запад между малките островчета и крещяха: Крите се! Крите се! Драконът от Пендор е нарушил дадената дума. Върховният жрец е загинал, а драконът е дошъл жаден за жертви без да се приземи, без даже да погледне надолу, грамадното желязно-черно влечуго прелетя над малките островчета, градчета и ферми и не удостои дори с огнена струйка тези дребни риби. Премина над Гит и Серт, прекоси проливите на вътрешно море и наближи Роук. Човек не помни, едва ли и легендите помнят дракон, който се е осмелил да прехвърли видимите и невидимите стени на укрепения остров. Алакалесин не се поколеба той се понесе на огромните си криле над западния бряг на Роук, над селищата и полята и тежко се спусна над зеления хълм край град Туил. После плавно се насочи към земята, разпери и отново сгъна червените си криле и се настани върху билото на Роукската могила. Момчетата ти чешком излязоха от големия дом. Нищо не би могло да ги спре. Но въпреки младостта си, те бяха по-бавни от своите учители и стигнаха могилата под тях щом пристигнаха, повелителят на градежа бе вече там, излязал от своята горска обител, светлата му коса грееше на слънцето. С него беше и повелителят на промените, който преди две нощи се бе завърнал във вид на огромен морски орел, изтощен и с наранени криле. Прикован в тази форма от собствените си заклинания – той възвърна вида си чак след като стъпи в горската обител през нощта, когато хармонията се възстанови и проломът се съедини. Бе дошъл и призователят, изпит и немощен, едва преди ден надигнал се от постелята. До него стоеше вратарят. Тук бяха и другите учители от острова на мъдреците. Всички наблюдаваха как пътешествениците слизат, като единият подкрепеше другия. Видяха ги как се оглеждат със странно задоволство, сериозност и удивление. Драконът се сви и застина подобно камък, докато те се спуснаха от гърба му и се изправиха до него. Той извърна глава към върховния жрец, който му говореше нещо, и му отвърна кратко. Посрещачите успяха да зърнат отстрани израза на това златисто, студено, насмешливо око. Онези, които разбираха, чуха как драконът каза, доведох младия крал в неговото кралство и стария човек в неговия дом. Той е малко по-далеч калесин, промълви Гет. Още не съм стигнал там, където трябва да отида. Жрецът погледна надолу към покривите и кулите на големия дом, озарени от слънцето, и леко се усмихна. После се извърна към Арен, който стоеше висок и строен в протритите си дрехи и едва се държеше на крака от умора след дългия полет и от удивление след всичко преживяно. Гет коленичи пред него и сведе по сивялата си глава пред очите на всички сетне се изправи и целуна младежа по бузата с думите. Когато се възкачиш на трона си в Хавнар, скъпи мои приятелю и повелителю, царувай дълго и мирно. След това погледна учителите и младите магиосници, момчетата и градските люде, скупчени по склоновете и в подножието на могилата. Лицето му бе спокойно. А очите му се смееха почти като очите на калесин. Обърна се и отново се изкачи по крака и рамото на дракона, за да възседне шията му, макар и без юзди между огромните дъги на крилете. Тогава те се разпериха с грохот и старият калесин подскочи във въздуха. Драконовата паст гръмко избълва огън и дим, заплющяха крилете му. Страшилището възви в кръг над хълма и полетя на северо към онази част на землемория, където се намира планинският остров Гонд. Повелителят на вратата каза усмихнат. Неговото дело е свършено. Той се завръщал дома и всички гледаха след дракона, който се рееше между морето и слънцето, докато се загуби от погледа. В подвизите на Гет се говори, че някогашният върховен жрец отишъл на коронацията на единния крал на всички острови в кулата на меча в Хавнар, сърцето на света. Пее се в песента, че когато церемонията свършила и пиршествата започнали, той си тръгнал и се спуснал сам към Хавнарското пристанище. Там, във водата, чекала една стара, обрулена от бури и протрита от годините лодка, празна и безплатно. Гет повикал лодката с името и взор, и тя дошла при него. Щом се качил в нея, Гет обърнал гръб на сушата и лодката поела без вятър, платно или весла. Понесла го надалеч от пристан и уют, на запад покрай островите, през морето. И повече нищо не се чуло за него. Ала на остров Гонт разправят историята по-различно. Казват, че младият крал Лебанен самичък дошъл в Гонт да покани гет на коронацията. Обаче не го намерил нито на Гонтийското пристанище, нито в Риалби. Никой не можал да му каже къде е. Знае ли само, че бил тръгнал през горите към планината? Казват, че често ходел там и с месеци не се завръщал и никой не познавал пътищата на неговата самота. Някои предложили да го потърсят – но единният крал им забранил с думите «Той владее по-велико царство от моето». И тъй кралят напуснал планината, качил се на кораба и се завърнал в Хавнар, за да получи короната.